седма глава. С идването на октомври приключи наблюдаването на китове и карането на каяк за годината. Макар все още на Сан Хуан да продължаваха да идват туристи, нищо не можеше да се сравни с наплива през летните месеци. Най-честият въпрос, който задаваха туристите, беше как Фрейдей Харбър е получил името си. Маги бързо научи двете стандартни версии на историята. Тази, която повечето предпочитаха, беше местната легенда, как един морски капитан, влизайки в пристанището, видял някакъв мъж на брега и го попитал: Кой е този залив? Мъжът погрешно чувайки въпроса като Кой ден е днес, отговорил: Петък. Фрайди. Англ. Бележка на преводача. Истината обаче беше, че пристанището било кръстено на един хаваец, Джозеф Фрейдей, който работел в компанията Хъдсънс Бей която се занимавала с отглеждането на овце на десетина километра северно от пристанището. Когато моряци вървели по брега и видели от лагера му да се издига стълб дим, разбрали, че е достигнал залива в Рейдей. Така и бил вписан от британците в картите. Островът беше преминал в ръцете на американците през 1872 година и от тогава беше разцъфтял в индустриално отношение. На времето бил столицата на плодовете за Северозапада. Бил известен също така с дърводобива си и компаниите за консервиране на Сьонга. Сега бреговата линия беше натъпкана с луксозни сгради и корабчета за екскурзии, вместо с консервни фабрики и шлепове. Туристите бяха станали главният стълб на економиката и въпреки пика им през лятото, това бе целогодишна индустрия. Сесентава въздуха и обагрянето на листата във всички цветове жителите на остров Сан Хуан започнаха да се подготвят за предстоящите празници. Островът жужеше от фестивали на реколтата, селскостопански пазари, дегустации на вино, събития в художествени галерии и театрални представления. Магазинът на маги не показваше признаци на забавене темпото на продажбите, тъй като местните клиенти идваха да купуват костюми и аксесуари за Хелоуин, и да се погрижат от по-рано за коледни подаръци. Всъщност, маги наскоро беше наела една от дъщерите на Елизабет, Даян, като продавачка на половин работно време. Сега може би ще си малко по-спокойна, каза Елизабет на маги. Вземането на един ден отпуска няма да те убие, нали знаеш? Забавлявам се в магазина. Иди се забавлявай някъде по-далеч, посъветва я Елизабет. Имаш нужда да водиш разговор с някой по-висок от метър и двайсет. В този миг и хрумна идея. Трябва да отидеш на масаж в спа-центъра в Рош Харбър. Имат нов масажист Теран. Една моя приятелка разправя, че имал ръце на ангел. Веждите й се вдигнаха много значително. Ако е мъж, не възприемам това за масаж, каза маги. Но в момента не мога да си спомня как се нарича мъж, който те масажира. Нарича се среща през уикенда. Ето така се нарича. Произнесе Елизабет натъртено. Ако е необвързан, можеш да го поканиш да излезете. Не можеш да поканиш един масажист да излезе с теб, възрази маги. То е нещо като връзка между лекар и пациент. Аз съм излизала на срещи с моя лекар, каза Елизабет. Наистина ли? Отидох в кабинета му и му казах, че искам да си сменя личния лекар. Той се засегна и ме попита защо. Казах му, защото искам да ме изведете на вечеря в петък вечер. Очите на маги се разшириха. И той го направи. Елизабет кимна. И след 6 месеца бяхме женени. Маги се усмихна. Тази история ми харесва. Изкарахме 41 години заедно, а после той почина. Съжалявам. Беше страхотен мъж. Исках да сме заедно повече години. Но това не означава, че не мога да се наслаждавам на времето, прекарано с приятели. Пътуваме заедно, изпращаме си имейли. Не бих могла да живея без тях. Аз имам чудесни приятели. Каза маги. Но те всички са женени, освен това бяха такава голяма част от живота ми, седи, че понякога. Старите спомени оживяват, довърши Елизабет разбиращо. Именно. Елизабет кимна. Сега имаш нов живот. Пази старите си приятели, но не вреди да добавиш и нови. За предпочитане необвързани. Което ми напомня, сколари, запознали те вече са сам нолан. Ти откъде знаеш за това? Възрастната жена изглеждаше безкрайно доволна от себе си. Живеем на остров, Маги. Слуховете няма къде да ходят, освен да се въртят в кръг. Така че, запознали се с него, Маги се зае с преподреждането на свежи стръкове, лавандула, в една ваза с формата на буркан за мляко. Идеята да излезе с по-малкия брат на Марк беше непоносима. Всяка малка прилика, формата на очите или нотките в гласа, щяха да превърнат цялото преживяване в упражнение по страдание. А и щеше да е нечестно спрямо сам. Маги нямаше да е способна да оцени това, което представлява той, защото нямаше да може да забрави всичко това, което не е. И най-вече това, че не е Марк. Казах на брат и Елън, че за сега не проявявам интерес към срещи с никого. Каза тя. Но, Маги, разтревожи се Елизабет, Сам Нолан е най-очарователният и добре възпитан млад мъж на света. И сега е без гадже, защото беше заед с лозето. Винар е. Романтик. Не би искала да изпуснеш възможност като тази. Маги се усмихна скептично. Наистина ли мислиш, че този млад, очарователен, необвързан мъж ще иска да излезе с мен? Защо да не иска? Вдовица съм. Имам багаж. Че кой няма багаж? Смъмрия Елизабет. Това, че си вдовица, не е нещо, което трябва да те кара да се чувстваш неловко. Означава само, че си жена с опит, жена, която е била обичана. Ние знаем как да ценим живота, как да ценим хумора, радваме се на това, което ни заобикаля. Повярвай ми, сам Нолан няма да има нищо против, че си вдовица. Маги се усмихна и поклати глава. Взе чантата си зад штанда и каза. Отивам да се разходя до маркет шеф и да си взема сандвичи за обяд. Ти какво искаш? Пастърма, смесена с много сирене. И много лук. Когато маги стигна до вратата, Елизабет добави весело. По много от всичко. Маркет, шеф, беше артистично заведение за деликатеси, което правеше най-хубавите сандвичи и салати на острова. Там винаги имаше тълпа по обяд, но чакането си заслужаваше. Поглеждайки една стъклена витрина, пълна с пресни салати, паста, Перфектни парчета месо и дебели, резени зеленчуков киш, маги се изкуши да поръча по едно от всичко. Накрая се спря на рак, артишок и топено сирене върху препечен домашен хляб и поръча топена пастърма за Елизабет. За тук или за вкъщи? Попита момичето зад штанда. За вкъщи, ако обичате. Виждайки купчината бисквити с шоколадови парченца в един голям буркан до касовия апарат, тя добави, и при никакви обстоятелства не трябва да слагате от тези. Момичето се усмихна. Една или две. Една. Ако искате, седнете и там. Ще ви донеса сандвичите след минутка. Маги седна до един прозорец и се загледа в хората, докато чакаше. След малко момичето се появи с бяла хартия на кесия. Заповядайте. Благодаря. О, ами! Момичето й подаде една салфетка. Един човек ме помоли да ви предам това. Кой? Попита Маги равнодушно, но момичето вече бързаше да обслужи друг клиент. Погледът на Маги падна върху бялата салфетка в ръката й. Някой беше написал нещо върху нея. Здравей! Тя вдигна очи объркано и сканира малкия кът за сядане. Дъхът и спря, когато видя Марк Нолан и Холи, които седяха на една масичка въгъла. Погледът му улови нейния и бавна усмивка изви устните му. Съобщението върху салфетката се смачка в дланта и Пръстите й се свиха инстинктивно. Само като го видя, отзивчива болка от щастие се раздвижи в гърдите й. По дяволите. Бе прекарала седмици, за да се самоубеди, че това, което бе преживяла с Марк, далеч не е било толкова магично, колкото е изглеждало. Но това не обясняваше новия навик на сърцето й да пропуска или да забавя удар, когато забележи тъмнокосмъж в тълпата. Не обясняваше и защо, повече от един път, се беше събуждала с оплетени около краката чершафи и ум, обесилен от приятната неопределеност, че го е сънувала. Когато Марк се изправи и тръгна към нея с Холи, следваща го отзад, Маги усети как я е връхлита огромна, зашеметяваща страст. Трескава червенина изби по цялото и тяло. Пулсът и топтеше в крайниците. Тя не можеше нито да гледа директно в него, нито да отмести очи от него. Само стоеше объркана с книжни турбички в ръка здравей, Холи, все пак успя да произнесе накрая на края на грейналото в усмивка момиченце с две старателно сплетени руси плитки. Как си? Детето е изненада, като се хвърли към нея и я прегърна. Маги автоматично обви свободната си ръка около дребното, слабичко телце. Все още увиснала на кръста й, Маги наклони глава назад и се усмихна. Вчера ми падна един зъб. Обяви тя и показа новата дупка в долния ред. Браво! Възкликна Маги. Сега имаш две места, в които да слагаш сламки, когато пиеш лимонада. Феята на зъбчетата ми даде един долар, обяви Холи. А приятелката ми Кейти получи само 50 цента за своя. Това сравнение беше сменено от намек за загриженост при странностите на такава оценителна система. Феята на зъбчетата, повтори Маги, и хвърли развеселен поглед към Марк. Тя знаеше как се чувства той, когато окоръжава племенницата си да вярва във въображаеми създания. Това беше идеален зъб, каза Марк. Явно зъб като този заслужава цял долар. Погледът му ми напомаги. Бяхме решили да се отбием в магазина ти, след като обядваме. Нещо конкретно ли търсите? Трябват ми крила на фея, каза и Холи. За Хелуин. Фея ли ще бъдеш? Имам вълшебни пръчици, корони и най-малко половин дози на различни крила. Искаш ли да дойдеш в магазина с мен? Холи кимна доволно и протегна ръка към нейната. Подай ми да нося тези неща вместо теб, предложи Марк. Благодаря. Маги му даде книжните турбички и те напуснаха маркет шеф заедно. По пътя Холи беше разговорлива и оживена, разказваше на Маги за костюмите на приятелките си за Хелоуин и какви бонбони очаква да получи за фестивала на реколтата, на който щеше да ходи след това. Въпреки че Марк говореше малко, Маги усещаше пронизително присъствието му за тях. Когато стигнаха в магазина, Маги заведе Холи до една редица с крила за феи, всички украсени с панделки, блестящи и изрисувани с за въртулки. Ето ги, Елизабет отиде при тях. Крила ли купуваме? Колко хубаво! Холи погледна въпросително възрастната жена, която носеше коносовидна шапка с вуал и дълга пола от тюл и държеше вълшебна пръчка. Защо сте облечена така? Още не е Хелоуин. Това е облеклото ми за случаите, когато имаме парти за рожден ден в магазина. Къде? Холи огледа любопитно наоколо. Стаята за партита е отзад. Искаш ли да я видиш? Цялата е украсена. След като погледна към Марк за разрешение, тя последва бързо Елизабет към дъното на магазина, като потичваше и подскачаше. Марк ги изпрати с усмивка. Непрекъснато подскача, каза той. През цялото време погледът му се върна към маги. Няма да се бавим, не искам да ти преча на обяда. О, няма проблем! Как? Почувства се така, сякаш току-що е лапнала цяла лъжица мед. Наложи се да преглътне няколко пъти против гъстата сладост. Ти как си? Добре, а ти? Страхотно, отвърна маги. Ти, и Шелби, канеше се да каже, сгодихте ли се. Но думите заседнаха в гърлото й. Марк разбра недовършеното изречение. Все още не. Той се поколеба. Донесох ти това. Остави един висок, тесен термос на штанда. От онези, които се затварят с чашка за пиене. Маги не беше забелязала преди да го носи. Това кафе ли е? Да, от това, което аз пека. Жестът я зарадва повече, отколкото би трябвало. Влияеш ми лошо. Каза му тя. Гласът му прозвуча дрезгаво. Надявам се, беше прекрасно да стои тук с него, представяйки си за един кратък, забранен момент, че е достатъчно да направи само една стъпка напред, за да изтрие разстоянието помежду им. Да се притисне към него, към твърдостта и топлината му, и да го усети как я прегръща. Преди маги да успее да му благодари, Елизабет и Холи се върнаха. Момиченцето, вълдушевено от декорирания салон за празненството и голямата торта във формата на замък със свещички на всички кули, отиде веднага при Марк и поиска и той да я види. Войчо и се усмихна и е позволи да го замъкне със себе си. Накрая Марк и Холи оставиха покупките си на штанда, чифт вълшебни крила, корона и една зелена и една пурпурна балерински полички. Елизабет ги маркира на касата, като бъбреше дружелюбно, докато Маги бе да помага на друг клиент. Маги се качи на сгаваем стол стълба, за да стигне до някакви глинени статуетки, сложени в един шкаф над витрината. След като извади фигурките на Дороти, тенекияния дървар, лъва и плашилото, тя обясни на клиента, че нямат на склад злата вещица от Запад. Герой от Вълшебникът от Ос. Роман за деца от Франк Баум. Бележка на преводача. Мога да я поръчам и след седмица ще бъде доставена. Добави маги. Клиентката се поколеба. Сигурна ли сте? Не ми се иска да купувам другите, ако не мога да осигуря целия комплект. Ако желаете, ще се обадим на дистрибутора, за да сме сигурни, че ще изпрати вещицата. Маги погледна към касата. Елизабет, имам номера, ето го. Елизабет размаха един ламиниран лист. Тя се усмихна, когато позна клиентката. Здравей, Анет, това подарък за Кели ли ще бъде? Знаех си, че ще хареса този филм. До сега го е гледала най-малко пет пъти каза жената със смях и отиде до штанда, когато Елизабет набра телефонния номер. Натоварена с допълнително количество глинени фигурки, Маги се качи на стълбата и започна да ги прибира в шкафа. Тя залитна, когато някои от котиите се разместиха, заплашвайки да паднат. В този момент чифт ръце я хванаха за кръста и я задържаха. Маги замръзна, когато осъзна, че Марк стои зад нея. Натискът от докосването му беше твърд – надежден, почтителен. Но топлината на ръцете му проникна през памучната и блуза и накара пулса и да се очисти. Тя се напрегна срещу порива да се обърне в ръцете му. Колко хубаво щеше да е да зарови пръсти в тази тъмна, гъста коса, да го придърпа по-близо, по-силно. Може ли да ги сложа на място вместо теб? Попита той. Не, аз ще се справя. Ръцете му се отпуснаха, но той остана до нея. Маги подхвана неумело останалите котии, набутвайки ги в безпорядък в шкафа. След това слезе от стълбата и се обърна към Марк. Стояха прекалено близо. Той миришеше на слънце, на морски въздух. Ароматът му възбуждаше сетивата й. Благодаря ти, успя да каже тя. Благодаря и за кафето. Как да ти върна термоса? Ще мина да си го взема по-късно. Елизабет обслужи другата клиентка и се приближи до тях. Марк, опитвах се да убедя маги да излезе със сам. Не мислиш ли, че двамата могат да прекарат добре? Лицето на Холи се озари при това предложение. Ще харесаш много войчо сам, каза тя на маги. Той е забавен. Освен това има нов DVD-плеер. Е, това са двете ми изисквания, отвърна със смях маги. Тя вдигна лице към Марк, чието лице беше станало безизразно. Ще го харесам ли? Усмели се тя да попита. Нямате много общи неща. И двамата са млади и необвързани. Възрази Елизабет. Какво друго общо трябва да имат? Сега Марк определено се намръщи. Искаш ли да те запозная с сам? Попита той маги. Тя свира не безпомощно. Сега съм доста заета. Кажи ми, когато решиш. Ще се погрижа нататък. Той направи знак на Холи. Време е да тръгваме. Чао. Изчуролика весело момиченцето и изтича да прегърне маги отново. Чао, Холи! След като двамата си тръгнаха, Маги огледа магазина, който вече се бе изпразнил. Да хапнем, предложи тя на Елизабет. Те отидоха в стаята в дъното на магазина и седнаха на масата, като се услушваха за звънчето, известяващо влизането на евентуален купувач. Докато Елизабет разопакова сандвичите, Маги разви капачката на термоса. Отвътре е лъх на изкусителна миризма, препечена, богата кедрова. Тя вдъхна дълбоко и затвори очи, за да се концентрира напълно върху опияняващия аромат. Сега разбирам, чу тя Елизабет да казва. Маги отвори очи. Разбираш какво? Защо не проявяваше интерес да се запознаеш със сам? Дъхът спря в гърлото й. О, аз! Това няма нищо общо с Марк, ако така си мислиш. Видях начина, по който те гледаше. Той е обвързан с друга жена. Сериозно обвързан. Не и докато не бъде казано «да», а и Марк ти донесе кафе. Това бе съобщено така, сякаш жестът беше неимоверно многозначителен. Сигурно е еквивалентът на Дом Периньон. Елизабет погледна лакомо термоса. Искаш ли да опиташ? Попита маги развеселена. Ще отида да си взема чаша. Кафето беше вече подсладено и със сметана, поток димящ карамел, който се изливаше в чашите. Те ги вдигнаха за наздравица и отпиха. Това не беше просто кафе, беше преживяване гладки, препечени, маслени нотки даваха път на кадифен финал. Сила и сладост, никакви следи от горчевина. Маги усети топлината до пръстите на краката си. О, Боже! Въздъхна Елизабет. Възхитително е. Маги отпи нова глътка. Това е проблемът, каза тя печално. Лицето на по-възрастната жена омекна. Привлечена си от Марк Нолан, той е забранена територия но когато го видя, дори да не флиртуваме, имам чувството, че го правим. Това не е проблем, каза Елизабет. Не е ли? Не е проблем става, когато престанеш да го чувстваш като флиртуване. Така че давай смело напред и флиртувай. Това може би е единственото нещо, което ще те предпази да правиш секс с него. Осма глава. На Хелоуин Марк настоя сам да заведе Холи на мероприятията в Рейдей Харбър, включително на филма, който щеше да се прожектира в библиотеката и детското парти на Панаира. Непременно се отби в магазина за играчки да видиш маги. Добави Марк. Сигурен ли си? Попита сам колебливо. Да. Всички искат двамата да се запознаете, включително самата маги. Така че го направи. Покания да излезете, ако я харесаш. Не знам. Вдигна рамене сам. Направил си такава физиономия. Каква? Тази, която правиш, преди да сриташ задника на някого. Нямам намерение да сритвам ничий задник, каза спокойно Марк. Тя не е моя, аз съм с шелби. Тогава защо изглеждаш така, сякаш това ще е изтезание за теб? Няма да е изтезание, аз съм с шелби. Сам си смя тихо и се почеса по главата. Новата ти мантра. Окей, ще я проверя. По-късно сам се върна с Холи, която бе прекарала чудесно на мероприятията за Хелоуин и беше напълнила с бомбони цяла пластмасова кофичка във формата на тиква. Те тържествено изсипаха бомбоните на масата, гледайки ги с възхищение. И Холи се избра две-три, които изяде веднага. «Добре, а сега? Горе и право във ваната!» каза Марк, като се наведе, за да може Холи да се качи на гърба му. «Това е най-изпоцапаната!» най-лепкавата вълшебница, която съм виждал някога. Ти не вярваш във вълшебници, каза Холи, като се кискаше, когато той я понесе на гръб. Напротив, вярвам, току-що хванах една. След като я изкъпа и остави чиста нощница и хавлия върху затворената седалка на туалетната чиния, Марк слезе на долния етаж. Сам току-що беше изсипал бомбоните в голямо на Елоново, пликче, сцип и се отправеше към кухнята. Е, попита рязко Марк. Ходи ли в магазина? Поне в 20. Градът гъмжи от народ. В магазина за играчки. Процеди Марк през стиснати зъби. О, питаш за маги. Само твори хладилника да си вземе бира. Да, страхотна е. И Холи е луда по нея. Седна на щанда и помогна на маги при раздаването на бонбоните. Сигурно щеше да остане цяла нощ, ако и бях позволил. Той млъкна и наклони бирата но няма да поканя маги да излизаме. Марк го погледна разтревожено. Даде ми Хейсман, колежански футболен трофей, който изобразява бягащ играч, блокиращ с ръка другите играчи. На жаргон означава отхвърляне, отказване. Бележка на преводача. Какво? Нали разбираш? Сам изимитира протегнатата блокираща ръка на позата на трофея Хейсман. Беше дружелюбна, но не се интересува. Би трябвало да се интересува каза Марк с раздразнение. Не обвързан си, изглеждаш прилично. Какъв е проблемът? Сам свираме не. Вдовица е. Може би не е престанала да скърби за съпруга си. Време е да престане. Минали са две години. Има нужда да започне да живее отново. Има нужда да рискува с някого. Като теб, попита замислено сам. Марк му хвърли мрачен поглед. Аз съм с Шилби. Хубаво де, да разбрах. Засмя се сам. Продължавай да си го повтаряш. Може и да повярваш накрая. Марк се качи на втория етаж, раздразнен. Каза си, че не е негова работа, нито дали, нито кога Маги е започнала да излиза с някого. Защо тогава тази ситуация го тормозеше толкова? Завари Холи в нейната стая, облечена в розовата си нощница, чакаше го да я сложи да си легне и да я завие. Нощната лампа беше включена, топлата светлина проникваше през розовия бажур. Погледът на момиченцето беше вперен във вълшебните крила, които висяха от облегалката на стола. Светлата и кожа беше покрита с червени петна. Марк усети как сърцето му се свива от тревога, когато видя, че очите й са мокри. Сядайки на края на матрака, той я придърпа към себе си. Какво има? Прошепна. Какъв е проблемът? Гласът на Холи прозвуча глухо. Иска ми се мама да можеше да ме види в моя костюм. Марк целуна русата и косица, и нежната извивка на ухото й. И дълго време само я държа. И на мен тя ми липсва, каза накрая той. Но мисля, че тя те гледа, макар да не можеш да я видиш и да я чуеш. Като ангел? Да! Ти вярваш ли в ангели? Да, каза Марк без колебание, въпреки че до сега бе казвал и мислил тъкмо обратното. Защото нямаше причина да не допусне възможността, особено ако това щеше да утеши Холи. Холи се отдръпна назад, за да го погледне. «Не мислих, че вярваш. Но е така. Вярата е избор. Мога да вярвам в ангели, ако искам. Аз също вярвам в тях. Маркия помилва по косата. Никой няма да замени майка ти. Но аз те обичам колкото нея и винаги ще се грижа за теб. А също и сам. И войчо, Алекс. И войчо, Алекс. Но си мислех, ако се оженя за някого, който да ми помага да се грижа за теб по майчински начин. Това би ли ти харесало? Ах, ха? Какво ще кажеш за Шелби? Харесваш я, нали? Холи се замисли. Влюбен ли си в нея? Харесвам я. Много. Не трябва да се жениш за някоя, ако не си влюбен в нея. Ами, любовта също е избор. Холи поклати глава. Аз мисля, че тя е нещо, което ти се случва. Марк се усмихна на малкото и сериозно изражение. Може би и двете, каза той и я зави следващия уикенд Марк отиде в сятел на гости на Шелби. Партито по случай годежа на братовчетка и щеше да се състои в петък в яхтения клуб в Портич Бей. Това беше поредна стъпка в развитието на връзката им, да присъства на семейно събитие, да срещне семейството и за първи път и очакваше да се харесат. От описанията на Шелби те изглеждаха приятни, нормални хора. Ще ги обикнеш, сигурна съм, каза му Шелби. И те ще те обикнат, Думата обична прегна Марк. До сега той и Шилби не бяха стигнали до момента, в който някой от тях да е казал «обичам те», но Марк чувстваше, че тя искаше да го направи. Което го накара да изпита силна вина, защото не го беше очаквал, разбира се би могъл да и го каже в отговор. И щеше да го мисли, но вероятно не по начина, по който на нея и се искаше. Преди няколко месеца би предположил, че да обичаш е способност, която на него му липсва. Но Холи беше опровергала това напълно. Защото чувството да иска да предпази Холи, да й даде всичко. Този вкоренен дълбоко в душата порив да я направи щастлива, това беше безспорна обич. Марк не беше изпитвал нищо, което да прилича и слабо на това. В петък след обед той взе самолета за Сиатъл, разтревожен силно, защото Холи се беше прибрала от училище с температура. Трябва да отменя пътуването, каза той насам. Ма и тапиш се, нали? Шелби ще те убие. Аз съм тук. Холи ще е добре. Не я оставяй да стои до късно, заръча Марк строго. Не й позволявай да яде буклуци. И не пропускай да й дадеш следващата доза и бупрофен, иначе. Да, знам. Всичко ще е наред. Ако и утре е болна, кабинетът на педиатъра в събота е отворен до обяд. Знам. Знам всички неща, които ти знаеш. Ако не излезеш веднага, ще си изпуснеш полета. Марк тръгна неохотно, след като даде и бупрофена на Холи. Остави я да лежи на дивана и да гледа филм. Изглеждаше малка и крехка, с бледи страни. Безпокоеше се да я остави, макар че сам го беше уверил, че всичко ще е наред. «Мобилният ми телефон е в мен», каза и той. «Ако искаш да си поговорим, ако имаш нужда от мен, можеш да ми се обадиш, когато искаш». Нали и сладоранке. «Добре». Холи му изпрати беззъба усмивка, която разтопи сърцето му. Навеждайки се над нея, той я целуна по челото и те разтъркаха носове. Струваше му се неправилно да излезе от къщи и да отиде на летището. Всички инстинкти му говореха да остане. Но Марк знаеше колко много означава това за Шелби и не искаше да я наранява или да я кара да се чувства неловко, като не се появи на семейното събитие. Шелби го взе от летището с лъскавото си BMW Z4. Тя беше облечена в секси, черна рокля, високи токчета, пепеляво русата и коса беше пусната и права. Красива жена с класа. Всеки мъж би се радвал да я има, помисли си той. Харесваше Шелби. Обожаваше я. Радваше се на компанията й. Но липсата на вълнение и дълбочина между тях, нещо, което винаги му се бе струвало наред преди, бе започнала да изглежда смътно неправилно. Ще се срещнем с Бил и Алисън за вечеря преди партито, каза Шелби. Алисън беше най-добрата и приятелка от колежа, а сега беше майка на три деца. Страхотно. Марк се надяваше да може да откъсне съзнанието си от Холи достатъчно дълго, за да се наслади на вечерята. Той измъкна телефона си и провери дали има някакви съобщения от сам. Нищо. Забелязвайки на мръщеното му изражение, Шелби попита: Как е Холи? Още ли е болна? Марк кимна. Никога не е боледувала преди. Във всеки случай не е както е с мен. Имаше температура, преди да тръгна. Ще се оправи, дойде отешителният отговор от Шелби. По начервените й устни се плъзна усмивка. Намирам за много сладко, че се тревожиш за нея. Те отидоха в един изискан ресторант в Сиатъл. Главният салон бе доминиран от триметрова централна колона от винени бутилки. Поръчаха си отлично Пино Нуар и Марк, пресуши бързо чашата си, надявайки се, че това ще му помогне да се отпусне. Навън беше започнало да вали, капките блещукаха по стъклата на прозорците. Дъждът беше бавен, но равномерен, облаците се бяха скупчили като дълго събирано пране. Сградите стояха търпеливо приведени под стихията, оставяйки водата да тече през павирани каскади, лихи и крайпътни дъждовни градини. Сиатъл беше град, в който знаеха какво да правят с водата докато Марк гледаше косите ручейчета да се плъзгат по край сградите от камък и стъкло, нямаше как да не си спомни за дъждовната нощ преди по-малко от година, която бе променила всичко. Той осъзна, че преди Холи беше гледал на емоциите си като на някаква ограничена субстанция. Сега нямаше надежда да ги спре или да ги удържи. Дали родителството някога щеше да стане по-лесно? Дали се достигаше до момент, в който спираш да се тревожиш? Това е нова твоя страна каза Шелби с насмешлива усмивка, докато го гледаше как проверява за 20 път телефона си по време на вечерята. Скъпи, щом сам не е звънял, значи всичко е наред, но може да означава също, че нещо се е объркало и той не е имал възможност да се обади, възрази Марк. Алисън и бил другата двойка, размениха усмихнати, леко покровителствени погледи на опитни родители. Най-трудно е с първото, каза Алисън. Ужасяваш се всеки път, когато вдигне температура. Но когато се родят второ и трето, спираш да се тревожиш толкова много. Децата са наистина издръжливи, добави Бил. Знайки, че всичко това се казва умишлено, Марк не се успокои ни най-малко. Той ще е добър баща един ден, каза Шелбина Алисън. Похвалата, която вероятно трябваше да направи удоволствие на Марк, предизвикал него само изблик на раздразнение. Някой ден той беше баща сега. Да си баща беше нещо повече от това да имаш биологически принос. Всъщност, това беше най-малкото. «Ще ви оставя само за минутка, за да звънна насам», каза той на Шелби. «Искам да разбера дали температурата е спаднала. Хубаво, щом това ще ти помогне да спреш да се тревожиш. След това можем да се отпуснем и да се наслаждаваме на останалата част от вечерта. Тя го изгледа много значително. Нали така? Така. Марк се наведе и я целуна по бузата. Извинявай, той стана от масата и тръгна към лобито на ресторанта, изваждайки телефона си. Знаеше, че Шелби и другата двойка смятат, че реагира пресилено, но не даваше пет пари. Трябваше да се увери, че Холи наистина е добре. След първия звън от среща вдигнаха и в слушалката прозвуча гласът на брат му. Марк? Да. Как е тя? Последва изнервеща пауза. Всъщност не е добре. Марк усети как кръвта му се смръзва. Какво имаш предвид под не е добре? Започна да повръща, малко след като ти тръгна. Направо си изповръща червата. Ти какво направи? Извика ли лекар? Разбира се, че извиках. Той какво каза? Че вероятно е грип и да й давам много течности, за да не се дехидратира. Каза, че от ибупрофена може да е заболи стомахът. Така, че за сега ще караме стейленол. Още ли има температура? Последния път, като я измерих, беше 39. За съжаление не може да задържи в стомаха си достатъчно дълго лекарството, за да й подейства. Марк стисна телефона здраво. Никога не беше искал нещо толкова силно, колкото това да се озове веднага на острова и да се грижи за Холи. «Имаш ли всичко, което ти е нужно?» – попита той брат си. «Всъщност, трябва да отида да взема някои неща от магазина, като желе и бульон, така че ще ми трябва някой, който да гледа Холи за малко. Връщам се. Не, не дей!» Имам цял списък от хора, на които мога да звънна. Освен това, о, Боже, пак повърна. Трябва да вървя. Връзката прекъсна. Марк се опита да преодолее пристъпа на паника и да мисли разумно. Той звънна на авиолинията, за да си резервира билет за следващия полет до Фрейдей Харбър, поръча такси и се върна на масата. Слава Богу! възкликна Шелбис напрегната усмивка. Чудех се какво те задържа толкова дълго. Съжалявам, но Холи е зле трябва да се върна. Тази вечер Шелби се намръщи. Сега Марк кимна и обясни ситуацията. Алисън и Бил кимаха съчувствено, докато Шелби изглеждаше невероятно разстроена. Този знак на загриженост за Холи даде на Марк нов смисъл на отношенията му с нея, чувство на свързаност. Запита се дали и тя няма да иска да го придружи. Нямаше да я пита, но ако тя предложеше, като стана от масата, Шелби го докосна нежно по ръката. Да поговорим за това насаме. Тя хвърли отекчена усмивка по посока на Алисън. Връщам се след секунда. Разбира се. Двете жени размениха от онези необясними женски погледи, намекващи, че нещо се мъти. Шелби отиде с Марк до изхода на ресторанта, в един ъгъл, където можеха да говорят на спокойствие. Шелби, започна Марк. Слушай, прекъсна го тя спокойно. Не се опитвам да представя това като избор между Холи и мен, но тя ще се оправи и без теб. А аз няма. Искам да дойдеш на това парти до вечера и да се запознаеш с семейството ми. Няма нещо, което да можеш да направиш за Холи, което сам вече да не прави. До момента, когато тя спря да говори, чувството на Марк за топлина и връзка между тях беше изчезнало. Независимо от това, какво казваше, тя го караше да избира между нея и Холи. Знам го, кимна той, но искам аз да съм човекът, който се грижи за нея. А и няма начин да прекарам добре тази вечер, като знам, че детето ми е болно. Ще съм забоден въгъла с телефона си през цялото време. Но Холи не е твоя, не ти е родно дете. Марк погледна Шелби, сякаш никога не я беше виждал досега. Какво намекваше тя? Че притеснението му за Холи не е логично, защото не му е биологична дъщеря. Че няма право да се тревожи за нея чак толкова често именно в незначителните момента се разкриваха важните неща. С тези няколко пестеливи думи, отношенията му с Шелби се промениха напълно. Дали беше безразсъден, дали реагираше пресилено, изобщо не го интересуваше. Първата му грижа беше Холи. Когато видя изражението му, Шелби вдигна поглед нагоре. Не исках да прозвучи така. Мозъкът му методично пренареди думите, зад които стоеше голата истина. Беше прозвучало точно това, което тя бе имала предвид. Няма проблем. Марк направи пауза, усещайки как подпорната конструкция на връзката им се разрушава в този разговор. Всяка дума беше като удар с брадва. Тя е моя шилби, моя отговорност. Също и на сам. Той поклати глава. Сам помага, но аз съм единственият и законен настойник. Значи тя има нужда двама възрастни мъже да се въртят непрестанно около нея. Марк отвърна предпазливо. Имам нужда да бъда там. Шелби кимна и бавно въздъхна. Хубаво. Явно няма никакъв смисъл да го обсъждаме точно сега. Да те откарам ли до летището? Поръчав си такси. Бих ти предложила да дойда с теб, но искам да съм там заради братовчетката си. Разбирам, Марк я е потупа успокоително. Гърбът ти беше скован и прав, като издялан от лед. Ще се погрижа за вечерята. Ще оставя номера на кредитната си карта на келнерката. Благодаря. Алисън и Бил ще го оценят. Шел би погледна на въсено. Обади ми се после и ми кажи как е Холи. Макар вече да знам, че ще е добре. Хубаво. Той се наведе да я е целуне, но тя се изви и устните му докоснаха бузата й. Девета глава. Пътуването с такси до летището сякаш траят цяла вечност. Полетът до Фрейдей Харбър беше толкова бавен, че Марк си помисли, че би стигнал по-бързо с каяк. Докато се озова пред къщата в лозето Рейншедол, стана почти 10 часа. На алеята беше паркирана непозната кола, бял себринг. Марк влезе в къщата през задния вход и се насочи право в кухнята. Сам беше там, наливаше си вино. Изглеждаше измъчен. Предницата на тениската му беше прогизнала от вода, косата му стърчеше. На плота се виждаха редица от шишенца с лекарства и празни чаши. Сам го погледна и поклати глава. Знаех си, че не трябва да ти казвам. Произнесе той примирено. Боже, Шелби трябва да е бясна. Марк остави сака на земята и съблече сакото си. Не ми пука. Как е Холи? Чия е колата в алеята? На маги. А Холи е по-добре. Не е повръщала от час и половина. Защо си звънял на маги? Попита Марк слисано. Холи я харесва. А когато се запознах с нея на Хелоуин, тя ми каза да й се обадя, ако някога се нуждае от помощ за Холи. Звъннах първо на Алекс, но той не вдига, така че потърсих маги. Тя дойде веднага. Боже, страхотна е! Докато бях в магазина, сложила Холи в хладка вана, почистила и успяла някак да я накара да задържи лекарството. Значи температурата е минала за момента. Опорита е обаче. Ще трябва да наблюдаваме Холи. Аз ще поема нощната смяна, каза Марк. Иди си почини. Сам му хвърли уморена усмивка и отпи глътка вино. «Можех да се справя и сам, но съм доволен, че си дойде. Трябваше да си дойда. Щях да съм ужасна компания на партито тази вечер, притеснявайки се за Холи. Какво каза Шелби? Не беше щастлива? Ще и мине. Не съществува нещо, което един букет цветя и малко мили думи да не могат да оправят». Марк поклати глава раздразнено. «Не съм против милите думи» но тази работа с шелби няма да я бъде. Очите насам се разшириха. Искаш да кажеш, че ще скъсаш с нея заради това. Не, не заради това. Просто осъзнах късно, че... Няма значение, ще говорим по-късно. Трябва да видя Холи. Ако двамата се разделите, каза сам, докато Марк тръгваше към стълбището. Погрижи се Шелби да научи, че съм на разположение за отмъстителен секс. Коридорът, който водеше към спалнята на Холи, миришеше на амоняк и сапун за вана. Светлината на лампата хвърляше мека по злата по грубия дъщен пот. За миг Марк се опита да си представи какво би било впечатлението на един непознат за къщата. С някои недовършени стаи, с нуждаещи се от циклене подове, с небоедисани стени. Работата щеше да продължи дълго. На този етап те бяха съсредоточили усилията си върху структурната реставрация, правейки къщата здрава и безопасна, но още не бяха стигнали до козметичните промени. Без съмнение Маги е била ужасена. Влизайки в стаята на Холи, той спря до прага. Маги беше на леглото до Холи, която се бе в прегръдката й. От другата страна на момиченцето се мъдреше нова плюшена играчка. Слишено от грим лице и коса, събрана на опашка, Маги приличаше на тинейджерка. По носа и скулите й се виждаха златни лунички. Тя четеше на глас на Холи. Холи вдигна сънения си поглед към Марко объркано. Върнал си се. Марко отиде до леглото и се наведе над нея, като отметна косата и назад. Ръката му се спря на челото й, за да провери температурата. Разбира се, че ще се върна. Прошепна той. Няма да ходя никъде, що момичето ми е болно. Повръщах. Съобщи му тя тържествено. Знам, миличка. А маги ми купи ново плюшено мече и ме изкъпа в ваната. Шъшъше те. Сега трябва да спиш. Той сведе очи към маги, хванат от тъмния и поглед. Трябваше да положи усилия да се възпре и да не я докосне, да не мине с пръст по веселите лунички по носа й. Маги му се усмихна. Само още една страница, за да довършим главата. Гласът й се извива просително. Той кимна и се отдръпна. Седна от другата страна на леглото и се заслуша, когато Маги продължи да чете. Погледът му падна върху Холи, клепачите й бяха натежали, дишането й беше бавно и равномерно. В гърдите му се сляха нежност, облегчение и загриженост. Войчо Марк, прошепна детето, когато главата свърши. Една малка ръчичка се протегна към него над Йоргана. Да, сам каза, че утре мога да закуся. Тя се прозя. Сладолетна клечка. Добре звучи. Марк вдигна ръката й и я е целуна. А сега заспивай, прошепна той. Тази вечер ще съм при теб. Холи се намести по-удобно върху възглавницата и се отпусна. Маги се измъкна бавно и стана от леглото. Беше обута в дънки и кецове, розов памучен половер, който се беше вдигнал над кръста й, разкривайки ивица от бледия и корем. Тя се изчерви и го дръпна надолу, но не и преди погледът на Марк да се плъзне по него. Те излязоха от стаята заедно, изгасиха осветлението, но оставиха една нощна лампа да свети. «Благодаря ти», каза Марк, тихо, когато тръгнаха по полутъмния коридор, водещ към стълбите. «Съжалявам, че се е наложило сам да ти звъни. Аз трябваше да съм тук. Няма проблем. И без това нямаше какво да правя». Не е забавно да се грижиш за нечия е болно дете. Свикнала съм с болестите. Нищо не ме дразни. А Холи е такава сладорана, че бих направила всичко за нея. Марк се пресегна да хване ръката й и чу как тя задържа дъха да си. Внимателно тук подат е неравен. Още не сме го оправили. Пръстите й се свиха. Неговите също и ръцете им се стегнаха в плътен и интимен възел. Тя го остави да я води към стъпалата. Къщата не е много за гледане, каза Марк. Чудесна е. Има страхотен скелет. Когато завършите реставрацията й, ще е най-очарователната къща на острова. Никога няма да завършим. Каза Марк и те се засмяха. Видях две помещения, направени красиво и с много вкус стаята на Холи и банята й. Това говори много. Като измъкна ръката си от неговата, Маги се хвана за парапета. Нека аз да вървя отпред, предложи Марк. Защо? Защото ако паднеш, ще те хвана. Няма да падна, възрази тя, но го остави да мине пред нея. Докато вървяха надолу по стъпалата, Гласът ти се спускаше над него като нежни, понесени от вятъра венчелищата. Върнах ти термоса. Не ти благодаря, пак пия кафе. Макар, че нищо не може да се сравни с това, което ти ми донесе. Тайна съставка. Каква е тя? Не мога да ти я кажа. И защо? Защото ако можеш сама да си я направиш, няма да дойдеш повече. Настъпи кратко мълчание, докато тя се опитваше да интерпретира думите му. Утре сутринта ще мина да видя Холи на път за работа. Това означава ли, че ще получа пълен термос? За теб винаги. Доливането е неограничено. Стигнаха до основата на стълбището и Марк се обърна и хвана Маги точно преди тя да се спъне. Ох! извика тя и полетя към него. Тялото й се блъсна меко в гърдите му. Марк я задържа, слагайки ръце на кръста й. Няколко от палавите и кадрици го докоснаха от страни по лицето, като хладна коприна, което мигновено го възбуди. Тя се задържа на стъпалото, тялото й още балансираше на ръба, оставено под негов контрол. Той съзнаваше и усещаше остро присъствието и близостта й, топлото задъхано напрежение, което купнееше да облегчи. Перилата свършват преди последното стъпало, каза той. Една от безбройните чудатости на къщата, към която двамата с брат му се бяха нагодили, но която винаги заварваше посетителите неподготвени. Защо не ме предупреди? прошепна тя. Ръцете й бяха върху раменете му. Беше толкова лесно, можеше да я придърпа напред и да я целуне. Но не помръдна, продължи да я държи в нещо, което бе почти като прегръдка. Бяха толкова близо, че можеше да усети как дъха и раздвижва въздуха между тях. Може би съм искал да те хвана, каза той. Маги се засмя смотено, което издаваше колко неочаквани са думите му. Той усети едва доловимото притискане на пръстите й, сякаш котка опипва непозната повърхност. Но тя не показваше индикации какво иска, не направи движение към него, просто стоеше безпомощно и чакаше. Той се отдръпна и й помогна да слезе, после я поведе към топлата светлина на кухнята. Сам беше изпил виното си и наливаше нова чаша. Маги, каза той нежно, сякаш се познаваха от години. Моята дясна ръка. Тя се засмя. Може ли жена да бъде дясна ръка? Жените са най-добрите десни ръце. Уверя той. Искаш ли чаша вино? Тя поклати глава. Благодаря, но трябва да се прибирам в къщи. Трябва да изведа кучето си. Имаш куче? Попита Марк. Всъщност, само се грижа за него. Имам приятелка, която ръководи програма за спасяване на животни на острова и тя ме убеди да се грижа за него, докато му намери постоянен дом. Каква порода е? Булдог. Има всичко, което може да се повреди у един булдог. Хлабави стави, обратна захапка, кожни алергии, хриптене и като връх на всичко, Ренфилд няма опашка. Била е изкривена и е трябвало да бъде ампутирана. Ренфилд кръстила си го на маниякалния привърженик на Дракула, който яде боболечки. Попита Марк. Да, опитвам се да придам достоинство на грозотата му. Всъщност, мисля, че има някакво благородство в него. Ренфилд няма представа колко е отвратителен. Той очаква да бъде обичан въпреки всичко. Но някои хора не могат да се накарат да го осиновят. Очите й заблестяха и по лицето й премина горчива усмивка. Направо се отчаивам. Туко виж се оказало, че оставам завинаги с него. Марк я гледаше очарован. Тя притежаваше непреднамерена чувствителност, която бе толкова съблазнителна, колкото и симпатична. Имаше вида на жена, решена да бъде щастлива, жена, която обича благородно, която се грижи за куче, което никой друг не искаше. Той си спомни, че маги му каза, че след като е преминала през изпитанията на болестта и смърта на съпруга си, не е останало нищо за даване. Но истината беше, че тя имаше прекалено много за даване. Сам се приближи до нея и обвира менете с ръка. «Тази вечер ти спаси един човешки живот», каза той. Животът на Холи не беше в опасност, възрази тя. Имам предвид моя. Сам се охили и смигна на Марк. Предполагам осъзнаваш, че един от нас трябва да се ожени за нея. Нито един от двама ви не е мой тип, заяви Маги и от гърлото й се откъсна смаян кикот, когато сам я наклони назад в стил любовна сцена с Рудолф Валентино. Ти запълваш празнотата в душата ми, произнесе сам пламенно. Ако ме изпуснеш, каза тя. Жив щете опека. Марк ги гледаше как се кривят като клоуни и се изпълваше с ревност. Те се държаха толкова естествено един с друг, толкова приятелски. Бяха непринудени като хора, които се познават от години. А шеговитото ухажване насам изглеждаше като насмешка над чувствата на Марк към маги. Тя трябва да се прибере вкъщи. Каза Марк рязко на брат си. Долавейки остротата в тона му, сам му хвърли проницателен поглед. И усмивката му се разшири. Той изправи Маги, прегърна я кратко и допълни чашата си с вино. Брат ми ще те изпрати до колата ти, информира я той. Бих те изпратил, но не искам да пропусна момента за пиене. Мога да се оправя и сама, каза Маги. Независимо от всичко, Маркия придружи. Те излязоха в ноемврийската нощ. Черно лилавото небе беше покрито с облаци. Въздухът беше свеж и остър. Камъчетата се забиваха в подметките на обувките им, докато вървяха към колата на маги. «Искам да те попитам нещо», каза Марк, когато спряха до автомобила. «Да», гласът ти прозвуча предпазливо. «Какво ще кажеш да оставиш кучето у нас утре сутрин, когато минаваш? То ще може да прекара деня с Холи. Може да изпълни някоя моя поръчка. Бихме се грижили добре за него». Беше прекалено тъмно, за да види изражението на маги, но изненадата в гласа и се усети. Наистина ли? Сигурна съм, че на Ренфилд ще му хареса. Само, че ти със сигурност не би искал да те виждат с него. Те стояха до колата й, гледаха се на мъждивата призрачна светлина, която идеше от кухненските прозорци. Очите на Марк се адаптираха към сенките. Казано честно, е смущаващо. Продължи маги. Да водиш Ренфилд където и да било. Хората се заглеждат. Питат дали не е налетял на човек с косачка. Какво? Тя си мислеше, че е нетолерантен ли? Че е тесногръд. Че стандартите му са прекалено високи и той не може да издържи дори за ден компанията на едно не особено привлекателно създание. По дяволите, не беше ли видяла добре къщата, в която той живееше? Доведи го, каза Марк просто. Добре, лека развеселена въздишка. После маги изтрезня. Ти трябваше да прекараш уикенда, Шилби. Да. Тя защо не се върна тук с теб? искаше да остане на партито на братовчетка си. А, а, гласът изгуби увереността си. Аз? Надявам се, че няма проблем. Не бих го нарекал проблем, но перспективите не изглеждат добри за нас. Настъпи мълчание след това. Но вие сте толкова подходящи един за друг. Не знам дали това хората да са подходящи един за друг е най-добрата основа за една връзка. А е добра да са неподходящи един за друг. Ами, тогава има много неща, за които да си говорите. Маги се изкиска. Въпреки това се надявам нещата между вас да се оправят. Обръщайки се към колата, тя отвори вратата и хвърли чантата си вътре. После отново погледна Марк, косата й проблесна, осветена от интериорните лампички. Благодаря ти, че се погрижи за Холи, каза Марк тихо. Това означава много за мен. Надявам се, знаеш, че ако някога имаш нужда от нещо, аз съм на линия за абсолютно всичко. Изражението й омекна. Много си сладък. Не съм сладък. Напротив, такъв си. Тя импулсивно пристъпи напред към него и го прегърна по начина, по който беше прегърнала сам. Ръцете на Марк се обвиха около нея. Най-после разбра какво е чувството маги да е плътно притисната срещу него, гърди хълбуци, крака, глава до рамото му. Те стояха заедно, слети в едно, но в същото време започнаха бавно да се пускат след което застинаха за миг, като ударени от гръм. Това трае не повече от един удар на сърцето. После с едно движение, което изглеждаше толкова естествено и неотвратимо като нахлуваща вълна, се вкопчиха един в друг в още по-силна преградка. Всяка част от него се напрягаше за още по-плътен контакт. Той притисна лицето си в косата й и изпълни ръцете си с нея. Лицето й беше заровено в шията му, Дъхът ти беше горещ и галеше кожата му, събуждайки заспали импулси. Неустоими нужди, нежелани в тяхната пламенност. Той слепешком затърси източника на топлина и намери нежната мека линия на устните й. Позволи си да я целуне. Само веднъж. Маги трепереше, притискаше се в него, сякаш търсеше облегчение от студа. Той плахо притисна устни в ямичката за тухото й, вдъхвайки нейния аромат мекотата й. Настойчивата нужда го направи неловък в началото, разтворените му устни минаха по линията на тила и спуснаха се надолу до ръба на розовия половер и се върнаха обратно. Тънката кожа на шията й се повдигна срещу устата му, когато тя задиша тежко. Не срещнал съпротива, той взе устата й и я целуна с дълбоката страстна целувка, за която копнееше. Претърсваше я, опитваше я, остави усещането да избликне в нещо грубо и неудържимо. Отговорът и в началото беше колеблив, устата й се придвижи нагоре въпросително. Тялото й беше леко и гъвкаво, нагласяйки се нерешително срещу него. Усетил, че тя губи равновесие, той плъзна ръка надолу по хълбоците й, за да я притисне по-плътно. Остата му намери нейната отново. Целува я, докато от гърлото й се откъснаха кратки звуци на удоволствие и пръстите й преминаха нежно през косата му. Но в следващия момент тя го отблъсна. Думата не премина като призрак между тях, толкова тихо, че той дори не беше сигурен, че я е произнесла. Марк я е пусна изведнъж, но от усилието да направи това тялото му се разтърси от протестна тръпка. Маги залитна назад, наклони се към колата си, толкова очевидно слисана, че Марк би намерил това за забавно, ако не беше възбуден. Той си поене равно дъх, купнещ да успокои измъченото си тяло и се насили да не се пресяга отново към нея. Маги заговори първа. Аз не трябваше. Това не беше. Гласът ти секна и тя разтърси глава отчаяно. О, Боже! Той се опита да звучи нормално. Ще дойдеш ли пак утре сутринта? Не знам. Да. Може би. Маги. Не. Не сега. Не мога. В гласа имаше напрежение, сякаш гърлото й се беше свило пред заплахата от сълзи. Тя влезе в колата си и запали двигателя. Марк остана на чакалестата алея, докато маги изкара колата на главния път и се отдалечи, без нито веднъж да се обърне назад. Десета глава. Алармата на часовника я събуди с възмутено бибипкане, което постепенно увеличи частотата и силата си, достигайки серия от неистови електронни писъци, които я изхвърлиха от леглото. Като пъшкаше и се препъваше, тя се пресегна към часовника на скрина и го изключи. Беше го оставила умишлено далече от леглото, тъй като се беше научила в миналото, че когато алармата е на нощното шкафче, е способна многократно да удря копчето на звука, докато почти спи. Чу се драскане на ногти по дърво и в следващия момент вратата се отвори и разкри масивното четвъртито лице на Ренфилд с издадена напред долна челюст. Та да, Говореше изражението му, сякаш гледката на наполовина обезкосмения, хриптящ и представляващ истинско дентално предизвикателство булдог, беше възможно най-добрият начин за започване на деня. Плешивините бяха резултат от екзема, която антибиотиците и специалната диета бяха успели да успокоят. Но до този момент козината му все още не беше пораснала. Лошата структура му придаваше неприятен вид, когато вървеше или тичаше сякаш се накланеше диагонално. «Добро утро, чудако!» каза маги и се наведе надолу, за да го погали. Каква нощ? Сън на пресекулки, мятане и въртене и ярки сънища. След което си спомни, защо не беше успяла да си почине. Тя простена и ръката й застина върху набръчканата кожа на главата на Ренфилд. Начинът, по който Марк я беше целунал. Начинът, по който беше отговорила. Нямаше избор днес трябваше да се срещне с него. Ако не го стореше, той можеше да си направи погрешни изводи. Единствената опция беше да отиде до лозето Реншедол и да се държи така, сякаш нищо не се е случило. Щеше да бъде весела и безгрижна. Като влезе бавно в банята на малката си къща, маги изми лицето си и се избърса. Продължи да притиска хавлиената кърпа към очите си, когато усети неочакваното парене на сълзи. Само за миг си позволи да преживее отново целувката. Беше минало толкова време, откакто не беше изпитвала страст, притисната здраво и сигурно към тялото на мъж. А Марк беше толкова силен, толкова топъл. Нищо чудно, че се бе поддала на изкушението. Всяка жена би го направила. Някои от усещанията бяха познати, но друга бяха съвършено нови. Тя не можеше да си спомни някога да е изпитвала такова чисто, стопроцентово желание – Такава изненадваща топлина да е пронизвала тялото й. И това и се виждаше като предателство и източник на опасност. Това бе нещо повече от обезпокоително за жена, преживяла достатъчно катаклизми в живота си. Край за нея на бурните, луди афери, от които сърцето се свива. Край на болката, край на загубата. Онова, от което се нуждаеше, беше тишина и спокойствие. Въпросът беше спорен обаче. Маги имаше всички причини да мисли, че Марк ще се върне при Шелби. Маги беше моментно отклонение, кратък флирт. Нямаше начин Марк да иска да се занимава с багажа, който Маги носеше. Самата тя нямаше желание да се рови из него. Миналата нощ не означаваше нищо за Нолан, и тя трябваше да се самоубеди по някакъв начин, че не означава нищо и за нея. Като остави кърпата, погледна надолу към Ренфилд, който пъхтеше и сумтеше до нея. Аз съм най-великата жена на света, каза му тя. Мога да се справя с това. Ще отидем и ще те оставя да прекараш деня там, а ти ще се опиташ да бъдеш колкото е възможно по-малко странен. След като облече една пола от деним, нахлузи обувки с ниски токчета и непретенциозно, но подходящо сако, маги си сложи лек грим. Розова руменина на страните, спирала на миглите, Цветен балсам сам за устни, опитвайки се да смекчи пораженията от една бесънна нощ. Но дали не беше прекалено много? Ами ако Марк решеше, че се опитва да го привлече, тя завъртя очи и поклати глава при абсурдната мисъл. Ренфилд, който обичаше да ходи насам натам, беше свръх щастлив, когато маги го качи в Себринга. Той се напрегна да протегне глава от прозореца на колата но маги подръпна каишката му, страхувайки се, че тежко главият и придружител може да изпадне случайно от возилото. Денят беше ясен и хладен, по яркото синьо небе се носеха леки перести облачета. Колкото повече се приближаваха към лозето Рейншедо, толкова повече се засилваше нервността на маги и тя започна да си поема дълбоко въздух, докато накрая не задиша хрипливо като Ренфилд. Сами неговите работници бяха навън, кастреха миналогодишните стъбла, оформяйки лозето, преди да го оставят да спи за през зимата. Маги наближи къщата, спря колата и погледна Ренфилд. «Ще се държим безгрижно и уверено», каза му тя. «Не е кой знае какво». Булдогът подканящо я побутна с глава. Маги го погали нежно и въздъхна. «Да вървим!» Като държеше Ренфилд на каишка, тя го поведе към входната врата, като спираше търпеливо, за да го изчака да докоцука. Преди да успее да почука на вратата, тя се отвори и напрага на прага застана Марк в дънки и трикотажна риза. Беше толкова секси с умачканата риза и разрошената си коса, че маги усети как я пронизва силен спазъм в стомаха. Влизай, пресипналият му, още сънен глас, прозвуча като бълсам за ушите й. Тя пусна кучето да влезе в къщата. В синьо-зелените очи на Марк се появи усмивка. Ренфилд, каза той и клекна. Маги развърза кучето и то нетърпеливо отиде при него. Той го погали много по-енергично, отколкото обичайно го правеше Маги, търкулна го по гръб и започна да го чеше. Ренфилд обожаваше това. Поради липса на опашка той клатеше цялата си задница, успявайки някак да наподоби танц на Шакира. «Знаеш ли?» – каза му Марк дружелюбно. «Ти приличаш на картина на Пикасо от кубистичния му период». Като пахтеше възторжено, Ренфилд близна китката му и се плесна по корем и с крака, сочещи в четирите посоки на света. Въпреки притеснението си, Маги не се сдържа и се засмя. Сигурен ли си, че няма да промениш мнението си? попита тя. Марк вдигна очи към нея с развеселено изражение. Сигурен съм. Той развърза каишката от яката и се изправи, поемайки дръжката от нея. Когато пръстите им се докоснаха, тя усети пулса и да се забързва до скоростта на колибри, а коленете й омекнаха. За миг си помисли колко хубаво щеше да е да се отпусне на пода като Ренфилд. Как е Холи? Успя да попита тя. Отлично. Яде желе и гледа анимационни филмчета. Температурата се качи рязко още веднъж през нощта, след което премина. Само, че е доста изтощена. Марк я изследваше напрегнато, сякаш се опитваше да попие всяка подробност от нея. Маги, не исках да те плаша с нощи. Сърцето й заби силно и бързо. Не съм се оплашила. Нямам идея защо се случи. Трябва да е било от виното. Ние не сме пили вино. Сампи, топлината се изстреля до повърхността на кожата й. Както и да е, исках да кажа, че сме се отнесли. Сигурно заради лунната светлина. Беше тъмно и беше късно. Към полунощ беше 10 часа. А ти беше благодарен, защото съм помогнала за Холи. Не съм бил благодарен. Не, искам да кажа. Бях благодарен. Но не заради това те целунах. Гласът ти прозвънна с отчаяние. Всъщност, аз не се чувствам така по отношение на теб. Марк и хвърли скептичен поглед. Ти отвърна на целувката ми. Като приятелски жест. Така както се целуват приятели. Тя се намръщи, когато видя, че не се е хванал. Отвърнах на целувката ти от любезност. Искаш да кажеш, че един вид си спазила етикета. Да. Марк се пресегна и я придърпа към себе си. Ръцете му се обвиха около в дървеното й тяло. Маги беше прекалено смаяна, за да помръдне или да издаде звук. Главата му се наведе и устните му се спуснаха върху нейните в плътна, бавна, опустошителна целувка, която изпрати тръпки на удоволствие през крайниците й. Тя усети как омеква и отслабва в прилива на топлина, разтваряйки се безпомощно към него. Едната му ръка се заплете нежно в косата й и се заигра с кадриците й. Светът се разпадна и единственото, което усещаше, беше удоволствие, нужда и гибел на болка, която пронизваше цялото и цяло. В момента, в който устата му се откъсна от нейната, тя трепереше от главата до петите. Марк погледна директно в смаяните й очи, веждите му се повдигнаха въпросително, сякаш питаше. Сега стана ли ясно? Тя кимна. Марк внимателно допря главата на маги до рамото си и изчака, докато краката й добият достатъчно сила, за да я издържат. Трябва да се погрижа за някои неща. Чу го тя да казва над главата й, което включва разрешаване на ситуацията с Шелби. Маги се отдръпна и го погледна разтревожено. Моля те, не късай с нея заради мен. Това няма нищо общо с теб. Марк докосна сусни върха на носа й, а с това, че Шелби заслужава много повече, отколкото да е жената, която някой е готов да приеме. Преди си мислех, че може би е правилната за Холи и че това е достатъчно, но напоследък осъзнах, че тя не би била правилната за Холи, ако не е правилната и за мен. Идваш ми в повече, за да мога да се справя точно сега, каза тя открито. Не съм готова. Пръстите му продължаваха да си играят с косата й. Кога мислиш, че ще си готова? Не знам, на първо време се нуждае от някакъв преходен индивид. Аз ще ти бъда преходния индивид. Дори сега, когато беше изтерзана, той успя да я накара да се усмихне. Тогава кой ще бъде мъжът после? Пак аз. От устните й се откъсна отчаян смях. Марк. Аз не. Почакай. Възпряя той. Прекалено ни е рано да водим този разговор. За сега не е необходимо да се притесняваш за нищо. Влез вътре и ще отидем да видим Холи. Ренфилд закоцука след тях, като пахтеше. Холи беше във всекидневната до кухнята, сгушена на дивана в пашкул от юрган и възглавници. Тя беше изгубила изцъкления си, изтерзан от температура поглед от предишния ден, но беше изпита и крехка. При вида на маги момиченцето се усмихна и разтвори ръце. Маги отиде до нея и я притисна силно към себе си. Познай кого ти доведох, Попита тя срещу разрошените и объркани кичури коса на момиченцето. Ренфилд, чувайки името си, булдогът с готовност се приближи до дивана с изпъкналите си очи и вечна гримаса. Холи го изгледа със съмнение и се отдръпна назад, когато той опря лапи на ръба на дивана и се изправи на задните си крака. Изглежда странно, прошепна тя на маги. Да, но не го знае. Мисли си, че е страхотен. Холи се засмя, и се наведе да го погали. Въздишайки, Ренфилд отпусна тежката си глава върху нея и притвори очи доволно. Обича вниманието, каза Маги на Холи, която започна да тананика и да говори нежно по бебешки на булдога. Маги се усмихна и целу на Холи по главичката. Трябва да тръгвам. Благодаря ти, че ще се грижиш за него днес, Холи. Когато мина да го взема по-късно, ще ти донеса изненада от магазина за играчки. Марк гледаше от прага. Погледът му беше топъл и замислен. «Искаш ли закуска?» – попита той. «Имаме яйца и препечени филийки. Благодаря, но вече хапнах зърнена закуска. Имаме и желе!» – добави Холи. Войчо Марк направи три цвята. Даде ми малко и каза, че това било купа на дъгата. Наистина ли? Маги погледна към него очудена. Приятно е да чуя, че Войчо ти използва въображението си. Представа нямаш. Обади се Марк. Той съпроводи Маги до входната врата и връчи високия термос, пълен с кафе. Маги беше развълнувана от чувството за уютна домашна атмосфера, което я връхлетя. Кучето, детето, мъжът в трикотажна риза, дори къщата, викторианска двоетажна. Всичко беше идеално. Не ми изглежда честна сделка, каза тя. Специално кафе срещу един ден с Ренфилд. Ако това означава да те виждам два пъти на ден, отвърна Марк ще я приема без колебание. Единайсета глава, през двете седмици, които последваха, маги виждаше все по-често Марк Нолан. За нейно облегчение, той явно бе приел, че тя се интересува единствено от приятелството между тях. Марк често се отбиваше в магазина за играчки с термос кафе и винаги носеше нещо за почерпка от местната пекарна. Хрупкави шоколадови круасани, кайсиеви кифлички, захарни пръчици в бели хартиени пликчета. От време на време успяваше да склони Маги да обядва с него, веднъж в Маркет Шеф, друг път в Винен Бар, където оставаха, докато Маги осъзнаеше, че са минали почти два часа. Тя нямаше как да откаже поканите му, тъй като не можеше да посочи и един пример, в който Марк да се е опитал да предприеме опит за по-голямо сближаване. Всъщност, той бе направил всичко възможно да успокои притесненията й. Никакви целувки, никакви многозначителни коментари, нищо, което да индикира, че той се интересува от нещо повече от приятелство. Марк беше отишъл в Сиатъл да скъса с Шелби, която бе приела решението му точно така, както можеше да се очаква. Когато разказа на маги след това, той не навлезе в подробности, но облегчението му беше очевидно. Без сълзи, без викове или драми, каза той след кратка пауза добави. Също и от страна на Шелби. В момента си в период на осъзнаване на раздялата, каза Маги. Още има шанс да се съберете с нея. Няма пътека за отстъпление. Човек никога не знае. Изтри ли вече номера и от телефона си? Да. върнали ли всички неща, които е оставила в къщата ти? Никога не е имала шанса да остави каквото и да било. Двамата са сам имаме правило никакви гостенки за през нощта, когато Холи е в къщата. Когато Шелби ти идва на гости на острова, къде отивате? В хотел. Е, каза тя. Предполагам, че наистина е приключило. Сигурен ли си, че не бягаш от миналите си чувства? Нормално е да си тъжен, когато си изгубил нещо. Нищо не съм изгубил. Никога не съм гледал на една провалена връзка като загуба на време. Човек винаги научава нещо. Ти какво научи от Шелби? Попита маги очарована. Марк се замисли над въпроса. Известно време смятах, че е добре, че никога не се караме. Сега осъзнавам. Това означава, че в действителност не сме били свързани. Холи скоро помоли да прекара още един ден с Ренфилд и Маги го доведе отново в Реншедо. Когато наближиха къщата, Маги видя, че една малка преносима рампа е сложена върху част от предните стъпала. Несигурното в краката си куче се изкачи по нея – очевидно доволно от това, че не се налага да пази равновесие по високите тесни стъпала. Това заради Ренфилд ли е? Попита Маги, когато Марк отвори вратата. Рампата ли? Да. Свърши ли работа? Идеална. Тя се усмихна задъчено, осъзнавайки, че Марк е забелязал предишните затруднения на кучето с стълбището и е намерил начин да го улесни при влизане и излизане. Още ли се опитваш да намериш дом за него? Попита Марк, задържайки вратата, докато влизаха. Той се наведе да погали и почеше кучето, което погледна нагоре към него с усмивка на средновековен гаргойл с изплезен език. Да, но за сега без успех, каза Маги. Горкият има прекалено много проблеми. Сигурно в някакъв момент ще се наложи смяна на ставата. С обратна захапка е, а и екземата му. Едно е да изисква много разходи и да е хубав, но много разходи и да изглежда като Ренфилд. Кой ще го вземе? Всъщност, ако нямаш нищо против, произнесе бавно Марк. Ние бихме искали да го задържим. Маги беше смаяна. Имаш предвид за постоянно. Да. Защо изглеждаш толкова изненадана? Той не е твоят тип куче. Какъв е моят тип куче? Ами, нормален. Лабрадор или Спрингер. Такова, което можеш да вземеш със себе си, когато излизаш да тичаш. Ще сложа Ренфилд на колелца. Сам и Холи цял следобед го учат как да се задържи на скейтборда. Той не може да идва на риболов с теб. Не може да плува. Ще носи спасителна жилетка. Марк я е погледна с озадачена усмивка. Защо те безпокои толкова, че го искам? Не ме безпокои. Просто не разбирам откъде е това желание. Той е добра компания. Тих е. Сам казва, че ще бъде страхотен да гони вредителите от лозето. И най-вече, защото Холи го обича. Той се нуждае от толкова много грижи. Има кожни проблеми. Нуждае се от специална диета и специални продукти за поддържане. Освен това, ще имаш голяма сметка при ветеринаря. Не съм сигурна, че разбираш всичко, което те чака. Каквото и да е, ще се справя. Маги не разбираше сама себе си, не разбираше вълната от емоции, която се кълбеше в нея. Тя клекна и започна да гали кучето, извърнала лице на една страна. Ренфилд. «Изглежда сега имаш дом», произнесе тя с дрезга в глас. Марк клекна до нея и обхвана страната и с ръка, принуждавайки я да го погледне. Синьо-зелените му очи бяха топли и внимателни. «Хей», каза той нежно, «какво има? Да не се отказваш да го даваш? Не, ти току-що ме изненада, това е всичко». Не си подозирала, че мога да поема ангажимент, когато има очевидни проблеми в бъдеще. Палецът му е погали по бузата научих се да приемам живота такъв какъвто е. Да имаш куче като Ренфилд означава, че ще е трудно, разхвърляно и скъпо, но по всяка вероятност ще си заслужава. Ти беше права. Има нещо благородно в него. Грозен външно, но изпълнен със самоуважение. Той е добро куче. Маги искаше да се усмихне, но брадичката й трепереше, а вълната от емоции заплашваше да я залее отново. Ти си добър човек, успя да каже тя. Надявам се някой ден да намериш жената, която ще те оцени. И аз се надявам. Думите бяха придружени с усмивка. А сега може ли да станем от пода? Когато Марк попита Маги, какви са плановете за Деня на Благодарността, тя отвърна, че всяка година вечеря с родителите си в Билингъм, като се изключи пуйката, която майка и правила, останалата храна била изненада. Всеки носел най-хубавите си ястия и пайове. Ако искаш да останеш на острова тази година, каза Майк, можеш да прекараш деня на благодарността с нас. Маги се почувства така, както когато се хващаше, че се протяга към нещо, което вече е решила да не си позволява. Последната сладка на подноса – още една чаша вино. Прекарването на празник с Марк и Холи означаваше прекалена обвързаност, прекалена близост. Благодаря, но предпочитам да се придържам към традицията. Каза тя с пресилена бърза усмивка. Семейството ми разчита на мен да занеса макарони с сирене. Макарони с сирене? Марк прозвуча нещастно. Рецептата на баба ти с четирите вида сирене и запечени хлебни трухи. Ти си спомняш? Как бих могъл да забравя? Той е погледна с очи, изпълнен и скупнеш. Ще донесеш ли остатъка? Маги започна да се смее. Нямаш срам? Ще направя специално за теб макарони с сирене в повече. Искаш ли да ти направи и пай? Би ли направила? Какъв искаш? Тиквен, Ябълков или Орехов? Изненадай ме. Каза той и открадна една целувка от нея толкова бързо, че тя нямаше време да реагира. Един ден преди деня на независимостта, маги взе Холи от къщата в лозето Реншедо и я заведе в бунгалото си. Аз поканен ли съм? Попита сам преди двете да тръгнат. Не. Това е само за момичета. Каза Холи и се изкиска. Ами ако си сложа перука, ако говоря с висок, писклив глас. Войчо сам, каза детето весело. Ти си най-лошото момиче на света. А ти си най-доброто, рече сам, целувайки я звучно. Добре де е, можете да отидете без мен, но ми донесете голямо парче пай. Когато заведе Холи в бунгалото си, маги пусна тиха музика, запали огън в камината и завърза престилка около кръста на Холи след това и показа как да работи с старомодното ренде за сирене, онова с четири страни, макар че щеше да използва кухненски робот за по-голямата част от сиренето, но искаше Холи да настърже някаква част от него на ръка, за да запомни преживяването. Беше приятно да види възхищението на детето от кухненската работа, меренето, бъркането, опитването. Ето четирите вида сирене, които ще използваме, каза Маги. Ирландски чедър, пармезан, Пушена галда и грюер. След като настържим всичко това, ще го стопим с масло и горещо мляко. Въздухът беше изпълнен с приятни миризми, топлина и сладост и полах на брашно. Присъствието на дете в кухнята напомни на маги какво чудо е да се комбинират няколко съставки, да се изпекат и в резултат да се получи нещо чудесно. Те направиха макарони с сирене, достатъчни да нахранят цяла армия а отгоре ги поръсиха с хлебни трухи, изпържени с масло в тиган до златисто кафяво. После измайсториха два пая, един с гладка тиквена плънка и друг с орехи. Маги показа на Холи как да надипли кората на пая. Изрязаха допълнителните парченца тестова фигурки, поръсиха ги с захар и канела и ги изпекоха в тава за сладки. Мама нарича тези сладки изрезки, каза Маги. Холи погледна през стъклото на фурната към тестените формички. Майка ти още ли е жива? Попита тя. Да. Маги остави на страна точилката и отиде при Холи. Коленичи зад нея и я обви с ръце и двете загледаха как се пекат сладките. Майка ти какъв вид пай правеше? Попита тя. Не мисля, че правеше пай. Отвърна Холи замислено, но правеше сладки. Шоколадови бисквитки? Ах, и корабийки. Маги знаеше от опит, че това да се говори за починалите помага. Беше добре да си ги спомнят. И те продължиха да говорят, докато печаха. Не някакви дълги разговори, просто скачаха от тема на тема, от случка на случка. Мирисът на спомените се смесваше с аромата на топлата коричка на пая. Когато Маги заведе вечерта Холи обратно от тях, детето обви ръчички около кръста й. И двете останаха в дълга преградка. Гласът на Холи прозвуча заглушен. Сигурна ли си, че няма да празнуваш с нас утре деня на благодарността? Измъченият поглед на маги се отклони към Марк, който стоеше наблизо. Тя не може Холи, произнесе той нежно. Близките на Маги имат нужда да е с тях утре. Вината и тревогата започнаха да изместват хубавото чувство, което бе разцъфнало след обеда когато погледа над главицата на Холи и срещна едва доловимия, съчувствен поглед на Марк. Маги осъзна колко лесно би било да се влюби в тях двамата и колко много щеше да има да губи тогава, повече отколкото би могла да понесе. Но ако можеше някак да се въздържи да се обвърже сериозно, нямаше да трябва да рискува сърцето и да бъде разбито отвъд всяка надежда за възстановяване. Тя потупа холи по гърба и лекичко се измъкна от ентусиазираната прегръдка на момиченцето. Аз наистина трябва да отида утре в Билингъм, каза тя рязко. Чао, Холи! Беше приятен ден. Тя се наведе и целу на меката буска, лъхаща леко на канеле на захар. Сутринта в деня на благодарността маги изправи косата си, навлече дънки и половер в канелено кафяв цвят и занесе голямата, обвита в фолио касерола в колата си. Точно когато тръгна да излиза на заден ход от алеята, телефонът ѝ извъня. Тя спря и се разрови из чантата си, докато го намери сред безпорядъка от рецепти, червила и дребни монети. «Ало? Маги? Холи?» каза тя внезапно обезпокоена. «Как си? Страхотно!» дойде веселият отговор на момиченцето. Честит ден на благодарността! Маги се усмихна, отдъхвайки си с облегчение. Честит ден на благодарността и на теб. Какво правиш? Пуснах Ренфилд да отиде навън до туалетната, а след това, когато се върна вътре, му сложих храна в купичката и му дадох вода. Доколкото разбирам, се грижиш добре за него. Но след това Войчо Марк ни накара и двамата да излезем от кухнята, докато проветри от дима. Дим, усмивката на маги изчезна. Защо е имало дим? Войчо сам готвеше. А след това те извикаха Войчо Алекс и той откачи вратата на фурната. Маги замръзна. Защо, по дяволите, Алекс ще откача вратата на фурната? Холи! Къде е Войчо ти, Марк? Търси предпазните си очила. За какво са му предпазни очила? Защо помага на Войчо сам да сготви пойката? Разбирам. Маги погледна часовника си. Ако побързаше, щеше да има достатъчно време да се отбие в къщата на Реншедо, и пак да успее да хване предобедния ферибот за Ана Кортес. Холи, мисля, че ще се отбия у вас, преди да отида на пристанището. Страхотно! Дойде ентусиазираният отговор. Само че... Не бива да казваш, че съм ти се обаждала. Защото ще си имам неприятности. Няма да споменавам изобщо. Уверия Маги. Преди Холи да отговори, някъде зад нея мъжки глас попита. Холи, с кого говориш? Маги произнесе в слушалката... Кажи му, че е анкета за изследване на общественото мнение. Една жена прави анкета. Чу тя Холи да казва. Последва кратко съвещание и Холи каза важно. Войчо ми казва, че нямаме никакво мнение. Пауза и още няколко заглушени думи. И освен това, добави Холи строго. Сме в списъка на хората, които не желаят да бъдат безпокоени. Маги се засмя. Добре, ей сега идвам. Окей. Дочуване. Беше студено, и леко ветровито, идеалното време за деня на благодарността, защото те караше да си представиш уютна камина, пуйка във фурната и модното ревю на Мейсис по телевизията. На алеята пред къщата имаше паркирано БМВ, безупречно и лъскаво. Возилото несъмнено принадлежеше на Алекс, третия брат Нолан, когато тя не беше срещала. Чувствайки се малко като натрапник, но водена от любопитство, маги паркира и изкачи предните стъпала. Холия посрещна на вратата, обута в панталони от рипсено кадифе и тениска с дълги ръкави, с щампа на пуйка от анимационно филмче. Маги? Втурна се момиченцето, звик към нея и те се прегърнаха. Ренфилд докоцука до тях, сумтейки щастливо. Къде са войчовците ти? Попита Маги. «Войчо Алекс е в кухнята. С Ренфилд му помагаме. Не знам къде са другите. Далечен мирис на загоряла храна изпълни въздуха като ставаше все по-силен с приближаването им към кухнята. До разглобената предна част на фурната стоеше тъмнокос мъж с бормашина в ръка и тежко съндъче с инструменти до него. Алекс Нолан беше по-младолика, по-лъскава версия на по-големите си братя. Чертите му бяха красиви, но надменни, очите му имаха кристално синия цвят на глечер. Като сам, фигурата му беше стройна и елегантна, с не толкова широка структура като на Марк. А трикотажната му блуза и бермуди, макар и всеки дневни, имаха вид на скъпи. Здрасти, каза той. Кой е това, Холи? Това е маги. Моля ви, не ставайте, прибързано каза маги, когато той остави бормашината и започна да се изправя. Явно сте заед. Мога ли да попитам, какво се е случило? Сам сложил храна във урната и случайно натиснал бутона за самопочистване, вместо запечене. Фурната изгорила пуйката и автоматично се заключила, така че не могли да отворят вратата и да извадят тавата с храната. Обикновено фурната се отключва, когато температурата спадне до към 260 градуса. Алекс поклати глава. Сега е охладена, но пак не се отваря. Фурната е нова и цикълът за самопочистване е бил използван за първи път. Явно заключващият механизъм се е прецакал някак и трябва да я разглубя. Преди маги да успее да зададе друг въпрос, тя бе стресната от блясък на светлина, избухване на пламък отвъд задната врата, придружен от облак дим. Тя инстинктивно се обърна да прикрие Холи и бързо се наведе да предпази главата си. Боже мой, какво беше това? Алекс се взираше към задната врата, лицето му беше безизразно. Предполагам, че беше пуйката. 12 глава. Задната врата се отвори, и в рамката й се изправи едър силует, обвит в облак от дим. Беше Марк с предпазни очила, на ръцете му бяха надянати огромни ръкавици, които стигаха до лактите. Той отиде до мивката, отвори шкафа и извади един пожарогасител. «Какво стана?» – попита Алекс. Пуйката избухна, когато я сложихме в тигана. Не я ли размразихте първо? Бяхме я размразили в хладилника от два дни. Отвърна Марк, като натърти раздразнено върху последните думи. Забелязвайки маги, той спря. «Ти какво правиш тук?» «Няма значение сам, добре ли е. За сега. Но няма да е добре, когато го докопам». Отвън избухна нов пламък, придружен от цветиста мъжка рогатня. «Иди извади поиката», предложи Алекс. Марк го изгледа мрачно. «За сам ли говориш или за птицата?» Той изчезна мигновено, затваряйки бързо вратата след себе си. Маги бе тази, която заговори първа. Всеки метод за готвене, който изисква да се обличаш в защитно облекло. Знам. Алекс разтърка очи. Приличаше на човек, който от дълго време не е спал добре. Като погледна часовника на стената, Маги осъзна, че дори да тръгнеше веднага, едва ли щеше да успее да стигне на време за Ферибота. Тя си помисли за деня на благодарността в дома на родителите й, за рояка от деца, за оживената кухня. За сестрите и и техните съпрузи всички заети с белене, рязане и бъркане. А след това дългото, разточително ядене и онова толкова познато чувство да си сам сред тълпата. Маги не беше нужна там. Тук обаче бе ясно, че от нея може да има някаква полза. Тя погледна към Холи, която се притискаше към нея, и я потупа отешително по тесния гръб. Алекс, попита тя. Дали фурната ще може да се използва по някое време днес? Дай ми половин час, каза и той. Маги отиде до хладилника, отвори вратата и видя, че е запълнен догоре с яйца, мляко, масло и пресни зеленчуци. Килерът беше също добре зареден. С изключение на пуйката, те явно имаха всичко необходимо за деня на благодарността. Просто не знаеха какво да правят с него. Холи, скъпа, каза тя. Върви да си намериш якето. Идваш с мен. Къде отиваме? Отиваме да свършим няколко задачи. Когато детето изтича да си вземе якето, Маги каза на Алекс. Ще я върна скоро. Аз може да не съм тук. Що му правя това се прибирам в къщи? Ще празнуваш деня на благодарността с съпругата си. Не, съпругата ми е в Сан Диего с семейството си. Развеждаме се. Планът ми е да прекарам деня в пиене, докато не стана почти толкова щастлив, колкото бях, когато още не бях обвързан. Съжалявам. Алекс свира мене, Гласът му беше хладен. Бракът е гадно нещо. Още в началото знаех, че шансът да не сработи е 50 на 50. Маги го изгледа замислено. Не мисля, че човек трябва да се жени, освен ако не е 100% сигурен. Това не е реалистично. Не е, призна Маги със слаба усмивка. Но е приятен начин за начало. Тя се обърна към Холи, която се беше върнала с якето си. Преди да тръгнете, може ли да направите нещо с това куче? попита Алекс, като изгледа свире по Ренфилд, който седеше кротко наблизо. Пречи ли ви, като ме гледа с тези ужасни очи, ме кара да отида да се вакцинирам. Ренфилд винаги гледа така хората. Вуйчо, Алекс, обясни Холи. Това означава, че те харесва. Хващайки Холи за ръка, маги излезе от къщата, като набра един номер за бързо свързване, докато вървяха към колата. Отсреща вдигнаха веднага. Честит ден на благодарността, прозвуча гласът на баща и в слушалката. Маги се усмихна, чувайки познатите шумове и звуци на лаещи кучета, плачещи бебета, потракващи чини и тенджери и пери комо, който пееше в къщи за вакансията. Здравей, татко! Честит празник и на теб! Към Билингъм ли пътуваш в момента? Ами, всъщност не. Питах се. Мислиш ли, че ще можеш да минеш без макарони с сирене тази година? Зависи. Защо трябва да го правя? Мислех си да прекарам празника с едни приятели тук. Да не би случайно един от тях да е господин пътуване с Ферибота. Маги се усмихна тъжно. Защо винаги ти казвам толкова много неща? Баща и се засмя. Приятно прекарване и ми се обади после. А колкото до макароните ми са сирене. Просто ги сложи в хладилника и ми ги донеси следващия път, когато идваш. Не мога, трябва да ги сервирам днес, приятелят ми. Казва се Марк. Е изгорил другата храна, а поиката е гръмнала. Значи по този начин е успял да те накара да останеш. Умен мъж. Не мисля, че е нарочно, каза маги като се смееше. Обичам те, татко. Целуни мама от мен. И ти благодаря, че толкова добре ме разбираш. Звучи щастлива миличка, което ме прави благодарен повече от всичко. Щастлива съм осъзна маги, когато затвори телефона. Тя имаше чувството, че лети заведе Холи до задната седалка на колата и прокара предпазния колан през гърдите и скута й. Докато го закопчаваше, прехвърли отново в съзнанието си сцената с огъня и пушека, който нахлуваше през задната врата, не се сдържа и се засмя. «Смееш се, защото Войчо накара пуйката да експлодира ли?» – попита Холи. Маги кимна, опитвайки се безуспешно да потисне кикота си. Холи се разсмя. Погледът ти срещна този на Маги и тя каза невинно. Не знаех, че пуйките могат да летят. Двете избухнаха в смях и не спряха, докато от очите им не потекоха сълзи. По времето, когато Маги и Холи се върнаха в къщата, Марк и сам бяха изчистили следите от бедствието в задния двор и белеха картофи в кухнята. При вида на Маги Марк, веднага отиде да вземе тежкия пакет от ръцете й, голямата вичка от фолио пълна с достатъчно количество нарязана пуйка, за да нахрани една дозина хора. Холи вървеше отзад с голям буркан грейви. Миризмата на пуйка, печена с салвия, чесън и босилек, лъхаше съблазнително през дубките на фолиото. Откъде се появи това? Попита Марк, докато оставяше тавичката върху един от плотовете. Маги му се усмихна. Това е да имаш връзки. Зетят на Елизабет има ресторант на Рош Харбър Роуд, където сервират менюто за деня на благодарността през целия ден. Така че се обадих и поръчах една пуйка. Подпрял ръка на плота, Марк я е погледна. Изкъпан и току-що избръснат той притежаваше непринудена и груба красота, която я развълнува. Леката дрезгавина на гласа му накара пръстите на краката й да се свият инстинктивно в обувките. «Защо не си на ферри, Бота? Отказах се да пътувам. Остата му се сведе към нейната, мек търсещ натиск, който предизвика трескава червенина върху лицето й и отне цялата сила от коленете й. Мигайки, маги осъзна, че Марк я е целуваше пред семейството си. Тя се намръщи и погледна зад рамото му да види дали гледат, но сам изглеждаше погълнат от беленето на картофи, а Алекс се бе заел с разбъркването на зелена, салата в голяма купа от тиково дърво. Холи беше на пода с Ренфилд, беше му позволила да оближе капака на буркана с грейви. Холи, каза Маги. Погрижи се да изхвърлиш капака, след като Ренфилд приключи с него. Не го връщай върху буркана. Добре, но приятелят ми Кристиян казва, че кучешката уста е по-чиста от човешката. Попитай войчо си Марк. Обади се сам. Дали предпочита да целува Маги или Ренфилд? Сам. Обади се Марк предупредително, но по-малкият му брат му се ухили. Като се кискаше, Холи взе капака от Ренфилд и церемониално го пусна в коша за буклук. Под ръководството на маги групата успя да спретне прилична вечеря за деня на благодарността, включително тавата с макарони и сирене, кастрона с сладки картофи, грах, салата, пуйка и обикновен дресинг, приготвен с трухи от френски хляб, орехи и градински чай. Само твори бутилка червено вино и наля чаши на всички на Холи връчи тържествено чаша с червен сок от грейпфрут. Аз ще вдигна първия тост, обяви той. За маги, която спаси деня на благодарността. Те чукнаха чаши. Погледът на маги случайно попадна върху Холи, която въртеше и душеше течността в чашата си, подражавайки на сам, който дегустираше виното. Тя видя, че Марк също е забелязал и потисна една усмивка. Гледката предизвика усмивка дори върху замисленото лице на Алекс. Не може да вдигате тост само за мен, възрази Маги. Трябва да вдигнем тост за всеки го. Марк надигна чашата си. За триумфа на надеждата на топита, каза той и всички се чукнаха. Маги му се усмихна. Перфектен тост, помисли си тя, за един перфектен ден. След вечерята и десерта от пай и кафе те събраха чиниите, изчистиха кухнята и прибраха останалата храна в затворени кутии сам включи телевизора, намери футболен матч и се изтегна на един футойл. Приялата Холи се сви въгъла на дивана и бързо заспа. Магия зави с едно одеяло и седна до Марк в другия край на дивана. Ренфилд до куцука, до кучешкото си легло въгъла и се плесна с доволна въздишка. Макар, че не се интересуваше много от футбол, Маги обичаше ритуала да се гледа матч в Деня на Благодарността. Това и напомняше за всичките празници, които бе прекарвала с баща си и братята си. Всички, от които крещяха, тюхкаха се и се възмущаваха от виковете на рефера. Алекс отиде до вратата. Тръгвам си, обяви той. Остани и изгледай Мача, предложи сам. Ще ни трябва помощ, за да изядем останалото, добави Марк. Алекс поклати глава. Благодаря, но времето с семейството ми беше повече от достатъчно. Радвам се, че се запознахме, маги. Аз също. Сам завъртя очи, след като Алекс излезе. Защото там, където отива, царят радост и щастие. Като се има предвид бракът му, който се разпада, обади се маги. Нормално е да изживява мрачен период. Братята очевидно намериха това за доста забавно. Скъпа, каза Марк. Алекс е в мрачен период от две годишен. Накрая маги установи, че се е облегнала върху ръката на Марк. Тялото му беше твърдо и топло. Рамото му поддържаше главата идеално. Тя гледаше с половино комача, телевизионният екран беше размазан от цветно петно, докато тя попиваше усещането да е близо до Марк. Макароните са сирене, каза той. Бяха дори по-хубави от това, което си бях представил. Тайна съставка, която е: няма да кажа моята, докато ти не ми кажеш своята. В гласа му се долови усмивка. Първо ти. Пръсвам малко олио от трюфели в соса. А сега ти ми каже какво слагаш в кафето. Щипка кленова захар. Той беше взел ръката й. Палецът му я галеше по кокълчетата. Небрежната чувственост на докосването му изпратиха дълбока, едва доловима тръпка през нея. Тя изпитваше в еднаква степен удоволствие и отчаяние, тайно признавайки си, че за жена, която е решила да не се забърква, е направила страшно много съмнителни избори напоследък. Какво беше казала Елизабет, че когато това престане да е флиртуване, тогава се превръща в проблем. А Маги не можеше да отрича повече, че отношенията и с Марк отдавна са прехвърлили границите на флиртуването и несериозната закачка. Би могла да го обича, ако си позволеше да се случи. Дълбоко, страстно, разрушително. Той беше капанът, който тя някога отчаяно си бе обещала да избягва. Трябва да вървя, прошепна тя. Не, е остани! Марк погледна в очите й и онова, което видя, го накара да повдигне ръката си до бузата й в нежна собственическа ласка. «Какво е това?» – промърмори той. Маги поклати тава и се опита да изобрази усмивка, отблъсквайки се от него. Всеки мускул се стегна в протест, когато тя напусна топлия комфорт на неговата близост. Тогава отиде до Холи, която продължаваше да спи шумно и се наведе да я целуне. «Тръгваш ли си?» – попита сам и се надигна от футойла. Няма нужда да ставаш. Възпря го маги, но сам се приближи и обвира ръце около нея в братска преградка. Нали знаеш, каза той весело, ако изгубиш интерес към брат ми, аз съм освежаваща альтернатива. Маги се засмя и поклати глава. Когато излезе навън да изпрати маги, Марк беше изпълнен с желание, симпатия и съчувствие и през всичко това преминаваше чувство на бесилие. Беше наясно с конфликта вътре в нея, Разбираше го вероятно много по-добре, отколкото тя предполагаше. А той се намираше в позицията да трябва да я побутва внимателно към нещо, за което тя бе решила, че никога няма да е готова. Ако беше въпрос само на търпение, то той беше готов да прояви цялото търпение на света. Но това нямаше да е достатъчно да я е откъсне от страховете й. Той спря на предната веранда, искаше му се да поговорят минута-две, преди да излязат под ледения брис навън. Утре ще работиш ли в магазина? Попита я. Маги кимна, но не се осмели да срещне погледа му. Ще е доста натоварено до коледа. Какво ще кажеш да хапнем заедно някоя вечер през тази седмица? Това е накара да го погледне. Очите й бяха топли и тъмни, в извивката на устата й се четеше меланхолия. Марк, аз, тя спря и преглътна мъчително. Изглеждаше толкова нещастна, че той инстинктивно се пресегна към нея. Тя се стегна, опита се да издърпа ръце, но той не я пусна. Дъхът да им се смеси в кълбо от пара. Защо сам да може да те прегръща, каза Марк. А аз да не мога. Различна прегръдка. Успя да отвърне тя. Марк наведе чело към нейното. Защото ме желаеш, прошепна той. Маги не го отрече. Мина една дълга секунда, след което тя разгъна ръце и ги обви около него. Аз не съм това, от което се нуждаеш, каза тя. Гласът ти прозвуча, заглушен в половера му. Трябва ти някоя, която да се обвърже с теб и с Холи, някоя, която може да бъде част от твоето семейство. Днес ти създаде впечатление точно за такава. Давах ти смесени сигнали. Знам. Съжалявам. Маги въздъхна и гласът ти се изпълни с тъга. Явно си прекалено голямо изкушение за мен, за да ти устоя. За това просто трябва да се предадеш. Каза той нежно. През тялото й премина тръпка смях но когато тя вдигна очи към него, разтърсена от нова тръпка, той видя, че очите й блестят от сълзи. «Боже мой, моля те, не плачи!» – прошепна той. Една сълза се отрони надолу по бузата й и той я е избърса с палец. «Маги, ако не спреш, ще те любя точно тук, на тази студена веранда». Маги зарови лице в гърдите му, пое си дълбоко дъх няколко пъти и отново го погледна. «Сигурно изглеждам като страхливка», каза тя но си знам границите. Ти нямаш представа през какво съм преминала да гледам как съпругът ми умира бавно в продължение на повече от година. Това едва не ме оби, не мога да го направя отново, никога. Опитах веднъж, стига толкова. Твоето опит е завършил почти веднага след започването, каза Марк, изпълнен с нетърпелив купнеж, наслаждавайки се на усещането да я държи в ръцете си. Бракът ти никога не е имал шанс да се развие. Ти никога не си имала ипотеката, кучето, децата. Споровете за това на кого е ред да пусне прането. Виждайки трепкащата извивка на долната и устна, той не можа да се въздържи и я целуна, прекалено силно и кратко за удоволствие. Да не правим това точно сега. Хайде, ще те изпратя до колата ти. И двамата мълчаха, докато стигнаха до Себринга. Маги се обърна към него, и той обхвана лицето й в ръце и я целуна отново. Този път устата му остана по-дълго върху нейната, докато тя издаде тих, гърлен звук и отговори на целувката му. Марк вдигна глава и оправи непокорните й кадрици. След това заговори с глас, пресипнал от чувства. Да си сам не означава да си в безопасност, маги, означава просто да си сам. След като тя се качи в колата си, той затвори внимателно вратата и остана да гледа, докато колата се изгуби по пътя. 13 глава за облегчение на маги отношенията и с Марк се върнаха към нормалното след деня на благодарността. Той донесе кафе в магазина и беше толкова облегчаващо и очарователно, че тя почти успя да се самоубеди, че случката на предната веранда изобщо не се е случвала. В понеделник, почивният ден на маги, Марк я помоли да му помогне при пазаруването за коледа, защото са сам нямали никаква представа с какво да започнат. Маги го придружи до различни магазини в Рейдей Харбър, като го съветваше за новите гирлянди за украса на полицата над камината и над вратите, венеца за входната врата, комплекта свешници на стъклени поставки и стария плакат на дядо Коледа в рамка. Единственото нещо, на което Марк се опъна, беше декоративна пирамида от плодове в стил Уилямсбърг, като доминираща празничната маса. «Мразя изкуствени плодове, каза Марк. Защо? Красиво е. Викторианците са ги използвали за празнична окраса. Не обичам нищо, което изглежда сякаш може да се яде. А всъщност не може. Предпочитам пирамида, направена от истински плодове. Маги го изгледа развеселена. Няма да изтрае кой знае колко дълго. А ако е направена от истински плодове и ги изядеш, какво ще правиш тогава? Ще купя повече плодове. След като натовариха последните покупки в пикапа му, Марк успя да склони маги да вечеря с него. Тя се бе опитала да откаже, казвайки, че това прекалено много ще прилича на среща, но той я убеди. Ще прилича по-скоро на обяд, само че по-късен. И тя отстъпи. Отидоха в уютен ресторант на 4 мили извън Фрейдей Харбър и седнаха на една маса до каменната камина. На светлината на свещите ядоха сочни морски миди от аляска, патешко конфи и козе сирене и филе миньон с лъскава глазура. Ако това беше среща, каза и Марк след това, щеше да е най-хубавата в живота ми. Беше добра тренировка каза маги със смях. За момента, когато наистина ще излезеш на среща с някоя. Но дори за самата нея гласът ти беше прозвучал фалшиво и кухо. През седмиците, приближаващи коледа, островът се раздвижи от празнично оживление, концерти, тържества, състезания и фестивали. Това, което Холи очакваше с най-голямо нетърпение, беше годишния корабен парад. Организиран от морския клуб във Рейдей Харбър и яхтения клуб на остров Сан Хуан, той представляваше флотилия от украсени и осветени морски съдове, които плаваха от корабостроителния залив до яхтения клуб и обратно. Дори лоткарите, които не се бяха присъединили към парада, монтираха лампички на корабчетата си. Последният във флотилията щеше да бъде корабът Дядо Коледа, от който добрият старец щеше да слезе на пристанище Спринг Стрит. Там щеше да бъде посрещнат от музиканти и да пътува в пожарна кола до центъра искам да го гледам с теб», беше казала Холи на Маги, която обеща да отиде на Спринг Стрит, след като затвори магазина, и да се срещне там с тях. Пристанището и околностите бяха препълнени с хора и веселата глъчка на посетителите на парада и коледните песни бяха почти оглушителни. Маги вървеше през множеството, минаваше покрай семейства с деца, влюбени двойки и групи приятели осветените кораби блестяха и просветваха в мрака, предизвиквайки викове на възхищение от тълпата. Със свито сърце маги осъзна, че няма да може да намери лесно Холи и Марк, ако изобщо ги намереше. Няма значение, каза си тя. Щяха да си прекарат добре и без нея. Тя не беше част от семейството. Дори Холи да се разочароваше, че не се е появила, това нямаше да трае дълго. Само, че нищо не можеше да успокои напрежението в гърлото, нито тревогата в гърдите й. Тя продължи да търси в тълпата, отминавайки семейство след семейство. За миг си помисли, че чува името си сред врявата. Спря, обърна се и се огледа наоколо. Видя момиченце в розово зимно пълто и червена шапка. Беше холи, стоеше до Марк и махаше. С въздишка на облегчение маги тръгна към тях, като си проправеше път през тълпата. Пропусна някой от корабите, извика и Холи, хващайки я за ръка. Съжалявам. Маги прозвуча задъхано. Беше трудно да ви намеря. Марк се усмихна и обви ръка около раменете й, притискайки я към себе си. Наведе се и погледна в лицето й, когато усети, че тя се опитва да си поеме дълбоко дъх. Добре ли си? попита я. Маги се усмихна и кимна. Беше на ръба да се разплаче. Не, помисли си тя. Не съм добре. Чувстваше се така. Сякаш сънува някой от онези сънища, в които се опитваше да намери някого или нещо, което винаги беше далече, някой от онези озадачаващи, изпълнени с паника кошмари. А сега беше на мястото, където най-много искаше, и с двете същества на този свят, с които най-много искаше да бъде. Беше толкова хубаво, че чак се страхуваше. Сигурна ли си, че не искаше Лха? Попита я Марк следващия понеделник, когато маги му помагаше да натовари едно идеално дравче в пикапа. Нямам нужда, отвърна весело тя, като вдишваше свежите следи от сок по ръкавиците си, докато връзваше дравчето. Винаги прекарвам коледа в Билингъм. Кога заминаваш? На бъдни вечер. Виждайки леко намръщената му физиономия, тя добави. Преди да тръгна, ще мина да оставя подарък за Холи по телхата така че да го отвори сутринта на коледа. Тя би предпочела да го отвори в твое присъствие. Маги примигна, не знаеше какво да отговори. Това означаваше ли, че той иска тя да прекара коледа с него? Мислеше да я покани ли? На коледа винаги съм със семейството си. Каза тя предпазливо. Марк кимна и изостави темата. Закара я е до къщата на Реншедул и двамата заедно внесоха Елхата. Вътре беше тихо, Холи още беше на училище. Сам беше отишъл в сятел на гости при приятели и да направи някои покупки за празника. Маги се усмихна, когато видя количеството бели хартиени снежинки, които висяха от вратите и тавана. Някой е бил много заед. Коли се научи да ги прави в училище, каза Марк. И сега се е превърнала във фабрика за снежинки. Той запали огън в камината, докато маги разопаковаше пакетите с бели лампички за елхата. За един час успяха да сложат елхата на стойка и да я украсят със светлини. А сега е ред на вълшебната част, каза Маги и се промъкна в тясното пространство за телхата. Тя включи осветлението и дървото за блестя и за трепка. Това не е вълшебно, възрази Марк, но се усмихна, когато се отдръпна назад, за да види елхата. Какво е тогава? Комплект малки кружки, които светят в резултат от движението на електрони в полупроводник. Да, Маги вдигна важно показалец, когато се доближи до него. Но какво ги кара да блещукат? Магия! каза той примирено и устните му се извиха. Точно така. Тя се усмихна с задоволство. Марк прокара ръка през косата й, обхвана главата й и я погледна. Нуждае се от теб. В продължение на един миг Маги не можеше нито да помръдне, нито да диша. Изявлението бе стряскащо по своята прямота и откровеност. Тя не можеше да се извърне. Можеше само да се взира в него, хипнотизирана от изражението на синьо-зелените му очи. Преди не много време казах на Холи, че любовта е избор, каза Марк. Грешал съм. Любовта не е избор. Единственият избор е какво ще правиш с нея. Моля те, прошепна тя. Разбирам от какво се страхуваш. Разбирам защо това е толкова трудно за теб. И че можеш да избереш да не се възползваш от шанса. Но независимо от това, ще те обичам. Маги затвори очи. Ще имаш всичкото време, от което се нуждаеш. Чу го тя да произнася. Мога да чакам докато си готова. Просто трябваше да ти кажа как се чувствам. Тя не успя да се застави да го погледне. Може никога да не съм готова за този вид обвързване, което ти искаш. Ако ме молиш просто за неангажиращ секс, това няма да е проблем. Мога да го направя. Но ти. Окей. Okay. Очите й се окукориха. Окей, okay, какво? Ще приема неангажиращ секс. Маги го изгледа смаяно. Току-що каза, че искаш да чакаш. Искам да чакам за обвързване, но междувременно съм готов да приема секс. Значи, няма да имаш проблем с физическа връзка, която не води до никъде. Штом това е най-добрата ти оферта. Когато се взря в него, маги видя проблясване на смях дълбоко в очите му. Предизвикваш ме, каза тя. Не повече, отколкото ти мен. Не, произнесе той тихо не те предизвиквам. Маги беше прекалено развълнувана, за да е в състояние да разбере цялото объркано кълбо от емоции в себе си. Имаше възмущение, страх, тревога. Дори намек за удоволствие, но нищо от това не бе причината за бликналата трескава топлина, която беше започнала да се разпространява из цялото и тяло. Усещането се събираше на места, които правиха червенината и още по-плътна – и я караха да чувства още по-остро присъствието му. Желаеше го, точно сега, с шеметна на нужда, която караше стомаха и да се надига и сърцето и да бие оглушително. Маги беше смаяна, когато се чу да пита с нетрепващ глас. Къде е спалнята ти? Тя имаше удоволствието да види, как очите му се разширяват и блясъкът на веселие изчезва. Марк я поведе нагоре по стълбището, като я поглеждаше от време на време, сякаш да се увери, че е още с него. Влязоха в стаята му, чиста и спартански обзаведена, стените бяха боядисани в неутрален цвят, който беше неразличим на слабата декемврийска светлина. Преди да се е изплашила, маги са обувките си и съблече сакото и дънките си. Хладният въздух в спалнята я е накара да потръпне, докато стоеше там по Марк се приближи до нея и тя вдигна глава и видя, че си е съблякал половера и тениската. Горната половина на тялото му беше гола и мускулеста. И красива. Движенията му бяха предпазливи, леки, сякаш се опитваше да не я стресне. Тя усети почти физически погледа му, когато се плъзна по нея, спирайки накрая върху лицето й. Колко си красива! прошепна той, и ръката му я погали по рамото. Сякаш му отне цяла вечност, докато завърши събличането й, целуваше всеки милиметър от кожата й, който се разкриваше. Накрая тя легна гола на леглото пресягайки се към него невиждащо. Той свали дънките си и я притегли към себе си, кожата му беше трескаво, гореща под изследващите й ръце. Целуна я, устата му я претърси умело, след това изискващо, и тя се отвори към него, приемайки всичко. Разгърна се ново усещане, удоволствието се надигна в отговор на изкусното изследване на неговата уста, на внимателните му ръце, заляя топлина. Отпускайки жеста си върху нея, Марк отметна назад нежно косата й от изпотеното чело. Ти наистина ли мислиш, че е възможно да бъде нещо по-малко от това? Попита той тихо. Маги се взря в очите му, разтърсена до дълбините на душата си. За тях не можеше да има нищо по-малко от любов, не по-малко от завинаги. Истината беше тук, в бързината на слетите им пулсове, в разтърсващото желание между тях. Не можеше повече да го отрича. Обичай ме, прошепна тя, Нуждаеща се от него, купнееща най-после да го притежава. Винаги, маги, скъпа. Той влезе в нея, горещ натиск, който я изпълни с едно неумолимо плъзгане. Беше толкова силен вътре в нея върху нея. Тя усети вълните на удоволствието, как стават все по-високи, как после леко се отдръпват назад, след това отново връхлитат и извика от очудване. Ръцете й се забиха в гърба му, хлъзгавите от подмускули се издуха под дланите й. Той я е последва, откри собственото си избавление в сладкото, силно пристанище на нейната преградка. След това останаха да лежат заедно в намираща се извън обсега на човешките възприятия тишина стела, притиснати интимно едно в друго. Имаше много въпроси, които да бъдат зададени, отговори, които да бъдат намерени. Но за сега всичко това можеше да почака, докато тя лежеше, потопена в едно ново чувство, изпълнено с възможности и с надежда. 14 глава. Бъдни вечер. Някои от опакованите подаръци трябваше да се преместят, докато Алекс и сам подготвят и пуснат електрическото влакче да обикаля около елхата. Холи ликуваше, тичаше наоколо в червената си трикотажна пижама, следвайки движението на вагончетата. Ренфилд изпълзя напред и загледа подозрително. Стигнаха до съгласие, че Холи може да отвори един подарък на бъдни вечер, а останалите щяха да почакат до сутринта. Естествено, тя избра най-големия пакет, който се оказа комплект влакчета. Другата котия, която още стоеше неразопакована, съдържаше вълшебна къщичка, която Маги беше започнала да прави за нея, заедно с боя, турбички сух мъх и цветя, един буркан бляскаво лепило и други материали за холи, за да украсява с тях. Марк седеше на дивана до маги, която оправеше една купчина коледни книги, от които бяха чели на глас. «Става късно?» – прошепна маги. «Скоро трябва да тръгвам». Тя потръпна от удоволствие, когато той се наведе и заговори тихо в ухото й. «Прекарай нощта с мен?» – маги се усмихна. «Мислих, че тук има твърдо установена забрана за пренощуване». Прошепна в отговор тя. «Да, но има изключения», Гостенката може да остане да нощува, ако ще се жениш за нея. Тя го изгледа предупредително. Пак ставаш на Хален, Нолан. Така ли мислиш? Тогава сигурно няма да ти хареса един от подаръците, които ще ти дам утре сутринта. Сърцето й пропусна един удар. О, Боже! Тя отпусна глава в ръцете си. Не ми казвай, че е това, което си мисля. Маги го погледна през пръстите си. Марки се усмихна. Имам причина да се надявам. Беше ти трудно да ми казваш не напоследък, което беше повече или по-малко вярно. Маги отпусна ръце и се взря в него, в този красив, невъзможно секси мъж, който беше променил целия й живот за толкова кратко време. Обляявал на щастие, толкова силна, че едва можеше да диша. Това е единствено, защото те обичам, каза тя. Той се протегна към нея, главата му се сведе към нейната, устата му беше твърда и сладка. Ха! Чутя Холи да възкликва и да се киска. Те се целуват отново. Имаме само една възможност, каза и той. Ще отидем на горния етаж, така че да не ги виждаме. Да не виждате кого? Попита Холи. Е, джуджетата, разбира се, помощниците на дядо Коледа, които ще се появят всеки момент. Време ли ми е да си лягам? Часът ти за лягане мина преди половин час. Очите на Холи се разшириха. Дядо Коледа ще мине скоро. Трябва да извадя сладките и млякото. И не забравяй морковите за северния Елен, каза Маги, като се откъсна от Марк и тръгна към кухнята с Холи. Мислиш ли, че Ренфилд може да оплаши дядо Коледа? Попита Холи. След всички кучета, които дядо Коледа е виждал, няма начин. Алекс стана и се протегна. Тръгвам си. И за мен е време да си лягам. Ще дойдеш утре сутринта, нали? Попита сам. Маги прави ли закуска? Най-малко в качеството си на контролер. Тук съм тогава. Алекс отиде до вратата и спря, за да ги погледне. Това ми харесва, произнесе замислено той. Някак си е. Семейно. Той отиде да каже довиждане на Холи и Маги и си тръгна. Мисля, че ще се оправи, каза сам. Особено, когато разводът приключи. Марк се усмихна леко. Мисля, че ние всички ще се оправим. Холи се върна в стаята и сложи една чиния със сладки и чаша мляко на масичката за кафе. Ренфилд, каза тя. Не яш нищо от това. Булдогът размаха края на опашката си утвърдително. Хайде, джинджифилова корабийке, каза сам. Да отидем да те сложа да си легнеш. Холи погледна Марк и Маги. Ще ме целунете ли за лека нощ? Идвам след няколко минути, обеща Маги. Само да поуправим тук и да приготвим нещата за утре. Тя изгледа снежен поглед Холи, която се изкачваше по стълбището. Когато Марк отиде да изключи влакчето, Маги се приближи до сладките и взе един лист. «Какво е това?» – попита Марк. Бележка, която Холи искаше да сложи до чинията. Тя му я е показа. «Знаеш ли какво иска да каже с това?» «Мили дядо Коледа, благодаря ти, че сбъдваш желанията ми. Собич, Холи!» Марк остави листа на масичката за кафе и обвира цел около нея. Да, произнесе той, като гледаше в топлите и кафяви очи. Знам какво иска да каже. И когато се наведе и я целуна, Марк Нолан най-после повярва в магията.